Част 2 Римско. Биология на вярата. Първият принцип е, че не бива да се само заблуждаваш, а ти си човекът, когато най-лесно можеш да заблудиш. Ричард Файнман. Вие навярно се шегувате, господин Файнман, 1974 година. 4. Патернизация. Представете си, че сте хоминид, разхождаш се из африканската савана преди 3 милиона години. Чувате шумолене в тревата. Дали е просто вятърът или опасен хищник? Отговорът на този въпрос може да означава разликата между живота и смъртта. Ако приемете, че шумоленето идва от опасен хищник, а се окаже, че е бил просто вятърът, вие ще сте допуснали така наречената когнитивна грешка от първи тип, известна още като фалшиво-позитивна, т.е. вярвате, че нещо е истина, когато не е. Така вие сте открили един несъществуващ модел. Свързали сте шумоленето в тревата с опасен хищник, но в този случай не е свързано с Няма нищо страшно. Отдалечавате се от мястото на шумоленето, ставате по-предпазливи и намирате друг път към целта. Ако приемете, че шумоленето в тревата е просто вятърът, но се окаже опасен хищник, ще сте допуснали когнитивна грешка от втори тип, позната още като фалшиво-негативна, т.е. вярвате, че нещо не е истина, когато е. Така сте пропуснали наистина съществуващ модел. Не сте успели да свържете шумоленето в тревата с опасния хищник, а в този случай е било свързано с Вие ставате на обяд. Поздравления, спечелихте награда Дарвина. Вече не сте част от генофонда на хоминидите. Наградите Дарвин се присъждат обикновено посмъртно на индивиди, които поради глупост или недоглеждане са се само отстранили от генофонда на човечеството. Мозъците ни са вярващи двигатели, еволюирали машини за разпознаване на модели, които свързват фактите и придават смисъл на моделите, които си мислим, че виждаме в природата. Понякога наистина е свързано с а понякога не е. Бейсболистът, който не се бръсне и прави хоумрън, създава фалшива асоциация между б, но тя е относително безобидна. Но когато асоциацията е истинска, ние ще сме научили нещо ценно за околната среда, на базата на което можем да правим предвиждания, които да ни помагат в оцеляването и възпроизвеждането. Ние сме наследници на онези, които са били най-успешни в намирането на модели. Този процес се нарича асоциативно учене и е фундаментален за поведението на всички животни, от червея са. Параграфи и 5 до Homo sapiens. Аз наричам този процес патернизация или склонността да намираме смислени модели в смислени и безсмислени шумове. За съжаление, в мозъците си не сме развили контролна система, която да различава истинските от фалшивите модели. Нямаме пост, следящ за грешките, който да контролира разпознаващата модели машина. Причината се крие в относителната цена за допускането на когнитивни грешки от първи и втори тип, която съм описал в следната формула. Равно с 1 с 2. Патернизацията П ще се появи, когато цената Ц за допускането на когнитивна грешки от първи тип Т 1 е по-малка от допускането на когнитивна грешка от втори тип Т 2. Проблемът е, че преценката за разликата между тип 1 и тип 2 е сложна, особено за краткия миг, олицетворяващ разликата между живота и смъртта в средата на нашите предци. Затова вродената позиция е да се приема, че всички модели са истински Т. Всяко шумолене в храстите е опасен хищник, а не повей на вятъра. Това е основата за развитието на всички форми патернизация, включително суеверията и вярата в магии. Протекъл е естествен подбор за когнитивния процес, който предполага, че всички модели са истински и всички омоделявания са истински и важни феномени. Ние сме потомци на тези примати, които най-успешно са прилагали патернизацията. Обърнете внимание какво твърдя тук. Това не е теория, която единствено да обясни защо хората вярват в странни неща. Това е теория, която да обясни защо изобщо хората вярват в нещо. Патернизацията е процесът на търсенето и на намирането на модели, навързването на фактите, свързването на Л и Б. Това не е нищо повече от асоциативно мислене, всички животни го правят. Така организмите се приспособяват към постоянно променящата се среда, когато еволюцията е прекалено бавна. В променящата се среда гените се селектират за и против, но това отнема поколения време. Мозъците се учат и могат да го правят почти мигновено, времето не е проблем. В публикация от 2008 година, наречена еволюция на суеверията и суеверното поведение 1, биологът от Харвард Кевин Р.
Фостър и биоложката от Хелзингския университет Хана Коко изследват по-ранна версия на моята теория чрез еволюционно моделиране, инструмент, използван за оценяване на относителните вреди и ползи от различните взаимоотношения между организмите. Например, на кого трябва да предложите помощ? Първоримско-еволюционната теория алтруистичната помощ за другите изглежда проблематична, защото не би ли трябвало, при егоистичния генетичен модел, да си пазим всичките ресурси и да не помагаме на никого? Не. Правилото на Хамилтън, кръстено на известният британски еволюционен биолог Уилям Д. Хамилтън, гласи, че ПСЦ, позитивно социално взаимодействие между двама човека може да възникне когато ползата по от генетичното сродство с надхвърля цената ц на социалното действие. 11-та пример човек може да направи алтруистична жертва в името на своя брат или сестра, когато цената за това действие е по-малка от генетичната полза, проистичаща от предаването по гените в поколението чрез оцелелия родственик. Това означава, че е по-вероятно да помогнете на свой брат, отколкото на полубрат. И е по-вероятно да помогнете на полубрат, отколкото на пълен непознат. Две наистина кръвта вода не става. Естествено, организмите не правят подобни изчисления съзнателно. Естественият подбор ги е направил вместо нас и ни пропил с емоции, които насочват поведението ни. В науката за доброто и злото съм формулирал еволюционните предимства от това да бъдеш просоциален, алтруист и да сътрудничиш не само на роднините си, но и на останалите членове от групата, та дори и на непознати, които са се превърнали в почетни приятели или роднини чрез позитивни социални взаимодействия. Примерите включват преразпределяне на храната и споделяне на инструментите между членовете на едно племе. В този контекст еволюцията ни дарила с едно елементарно правило, което гласи да бъдем щедри, да помагаме на кръвните си роднини и на тези, които са добри и щедри към нас. Дори членове на клан, с които нямаме кръвна връзка, но проявяват подобно положително поведение, задействат в мозъците ни морални модели. Ао беше добър с мен, затова бе аз трябва да бъда добър с Окиф, ако помогна на Ок, Гаок ще ми върне услугата. В пазарно мислене демонстрирам, че този ефект може да бъде наблюдаван между кланове и племена, когато те участват във взаимно изгодна размяна, позната още като търговия. Дори в днешния свят отварянето на търговските граници между две страни води до намаляване на напрежението и агресията между тях, а затварянето им, налагайки търговски санкции, увеличава вероятността две страни да влязат в конфликт. Това са два добри примера за морални модели, които са работили за и против нашия вид. Фостър и Коко използват правилото на Хамилтън, за да изведат собствена формула, демонстрираща, че когато цената на приемането на фалшив модел за истински е по-малка от това да не повярваш на истински модел, естествената селекция е в полза на приемането на фалшивите модели. Чрез серия от сложни формули, които включват допълнителни стимули вятърът в дърветата и предишни събития минал опит с хищници и вятър, авторите демонстрират, че неспособността на съществата, хора или други, да припишат причинно-следствени връзки на всички групи събития, случващи се около тях, често ги принуждава да слагат на едно място каузалните асоциации с некаузалните. От тук еволюционното обяснение за суеверията е ясно. Естественият отбор върви в полза на поведение, при което се правят множество неверни каузални предположения, за да се установят тези, които са важни за оцеляването и репродукцията. С други думи, ние сме склонни да намираме смилени модели, независимо дали ги има или не, и за това има основателна причина. В този смисъл грешните модели като суеверието и вярата в магии не са толкова когнитивни грешки, колкото естествени процеси на учещия се мозък. Не можем да елиминираме ученето чрез суеверия, защото така елиминираме ученето като цяло. Въпреки че разпознаването на истинските модели ни помага да оцеляваме, не е задължително създаването на фалшиви да ни убие, затова феноменът на патернизацията преминава през процеса на отсяване при естествения отбор. Понеже трябва да правим асоциации, за да оцеляваме и да се възпроизвеждаме, естественият отбор е вървял в полза на всички стратегии, включващи създаването на асоциации, дори тези, които водят до фалшиво-позитивни грешки. От тази еволюционна гледна точка вече можем да разберем, че хората вярват в странни неща заради еволюиралата ни необходимост да вярваме в нестранните неща.
Еволюцията на патернизацията. Асоциацията с битуващото мнение е твърде често срещана форма на патернизация, която води до грешни заключения. Чух, че след като леля Милдред пи екстракт от водорасли, ракът е влязъл в ремисия. Може пък и да върши работа. Или пък не. Кой знае? Съществува само един надежден метод за правилно разпознаване на моделите и това е науката. Само когато група раково болни, приемащи екстракт от водорасли, се сравни с контролна група, можем да направим валидни заключения, а понякога дори и тогава не можем. Докато пиша това, се вдига голяма суматоха около битуващо схващане, свързано с ваксините и аутизма. Някои родители на деца аутисти твърдят, че скоро след като завели децата си за ваксина срещу морбили, за ушка и рубеола, те били бъде диагностицирани с аутизъм. Това е патернизация в област, която е от голямо значение. На Световния ден за информираността за аутизма през 2009 година, Лари Кинг проведе Мил Шърмър средна точка вярващият мозък, дебат в шоуто си. От едната страна на масата седяха няколко медицински изследователи и експерти по аутизма и ваксините, които обясниха, че между двете никога не е била откривана никаква връзка, че предполагаемо токсичното вещество тимерозал е премахнато от ваксините през 1999 година. И че децата, родени след премахването му, продължават да биват диагностицирани с аутизъм. От другата страна бяха актьорът Джим Кери и партньорката му Дженни Макарти, бивше зайче на Playboy, които показваха клипчета на очарователния и син, проявяващ очевидни признаци на аутизъм. На кого ще повярвате? На група задръстени умници с опит или на двойка бляскави, звездни маняци? Това беше класически пример как емоционалната страна на мозъка грубо взима контрол над рационалната, докато Макарти свири по тънката струна в душата на зрителите, а учените се мъчат да пояснят, че научните доказателства се получават чрез внимателно контролирани експерименти и епидемиологични изследвания. Отново рационалното мислене беше потъпкано от емоционалното, но дърпането на юздите в този ден не насочи мозъка в правилната посока. Проблемът, пред който сме изправени, е, че суеверието и вярата в магии са на милиони години, докато науката, със своите методи за контролиране на променливите с цел избягване на фалшивите позитивни грешки, е само на няколко стотин години. Мисленето в областта на битуващото мнение идва естествено, научното изисква обучение. Всеки шарлатанин, обещаващ, че аз ще излекува Б, трябва само да представи няколко измислени истории за успеха си и да ги представи под формата на разкази от очевидци. Бърз Фредерик Скинър е първият учен, който систематично проучва суеверното поведение при животните, след като забелязал, че когато на гълъбите се дава храната на случайни интервали, вместо по-предвидим график, при който когато кълват по ключ, намиращ се в клетката, гълъбите получават храна през малка хранилка виж фигура 1. Птиците започнали да проявяват всякакви странни модели на поведение, като подскачали странично или се въртели обратно на часовниковата стрелка, преди да кълват по ключа. Това бил своеобразен птичи танц за дъжд. Гълъбите го правили, защото били поставени под така нареченият график за хранене с вариращ интервал, при който времевият интервал между получаването на наградата под формата на храна и кълването варирал. Каквото и да е правил гълъбът в интервала между кълването по ключа и получаването на храната в хранилката, то се запечатвало в малкото му мозъче като модел. Фигура 1. Патернизация при гълъби и клетка на Скинър в лабораторията на Дъглас Наварик в Калифорнийския държавен университет в Фулъртън, където през 70-те години изследвах процесите на учене, един от гълъбите ни се научи да кълве по двата ключа отгоре, за да получава жито в хранилката отдолу. Скинър откри, че ако предостави затвърждаващия стимул храната на случайни интервали, каквото и да е правил гълъбът гочно преди получаването на храната, щял да го повтори и следващия път, например, да се завърти веднъж наляво, преди да клъвне ключа. Това е патернизация при гълъби или научаване на суеверие. Снимка, автора. Подкрепяйки моята теза, че подобно създаване на фалшиви модели е било важно за еволюцията на поведение, отговарящо на променящата се околна среда, Скинър отбелязва, че всеки такъв тип поведение почти винаги се повтаря в една и съща част на клетката и обикновено включва ориентиране към някоя от отличителните части на клетката.
Ефектът от това подсилване на поведението беше птицата да се приучи да реагира на даден аспект от околната среда, вместо просто да извършва серия от движения. Тези суеверни маниери били интензивно повтаряни, обикновено 6-7 пъти в рамките на около 15 секунди, и Скинър заключил. Птицата се държи така, сякаш има причинно-следствена връзка между поведението и получаването на храната, въпреки че такава връзка липсва. 4. В мозъка на птицата едното завъртане и кълването по ключа е било свързано с бъхраната. Това е типична патернизация. Ако се съмнявате в силата и като фактор, определящ човешкото поведение, просто посетете някое казино в Лай-Вегас и наблюдавайте хората, които играят на ротативките, и техните различни опити да намерят връзка между адърпането на ръчката на ротативката и бъ-наградата. Гълъбите може и да имат пилешки мозък, но когато става въпрос за толкова базова патернизация, мозъците ни не се различават особено. Вдъхновен от класическия експеримент на Скинър, Койчи Оно от университета Канадза в Япония изследвал хора чрез еквивалент на клетка на Скинър, като ги карал да седят в кабинка, в която има три ръчки. 6. Независимо дали дърпали ръчката, но без те да го знаят, на субектите бил показан брояч, който им давал по една точка през даден интервал от време, последвано от ярка светлина извън като ротативка в умален размер. Точките били давани по график с променливи интервали както при гълъбите, като средният интервал бил или 30 секунди, но варирал от 3 до 57 секунди, или 60 секунди, като варирал от 25 до 95 секунди. Преди началото на експеримента субектите били инструктирани. Експериментът не изисква от вас да правите нещо конкретно. Но ако направите нещо, може да получите точки на брояча. Опитайте се да получите възможно най-много точки. Понеже субектите не можели да предвидят кога ще бъдат дадени точките, защото графикът за раздаването им варирал, а хората изглежда просто имат вродена склонност да дърпат ръчки, някои от тях заключили, че има връзка между адърпането на ръчките и получаването на точки. Патернизация. И опитите започнали. Субект 1 случайно получил точка, след като дръпнал ръчките в последователност. Лява, средна, дясна, дясна, средна, лява, затова го повторил още 3 пъти. Субект 5 започнал експеримента с кратко подръпване на всички ръчки, като точките се трупали доста независимо от тези дърпания, но после по случайност станало така, че получил точка, докато държал средната ръчка, след което той повторил суеверният ритуал с трите кратки дръпвания, последвани от хващането на средната ръчка. Естествено, колкото по-дълго държал ръчката, толкова повече се увеличавал шансът да получи точка, защото те се давали през променлив интервал от време. След 9-та минута на 30-минутната сесия субект 5 бил овладял ритуала си до съвършенство. Субект 15 развила най-странния ритуал от всички. 5 минути след началото на сесията се случило така, че случайно и била дадена точка в момента, в който докоснала брояча. Тогава започнала да докосва всичко в обсега си. И понеже, естествено, продължавали да й се дават точки, това странно поведение било затвърдено. На 10-та минута получаването на точка съвпаднало с момента, в който скочила на пода, след което тя незабавно изоставила пипането и възприела нова стратегия на скачане, която достигнала кулминацията си, когато получила точка, докато пипа тавана. Това, от своя страна, довело до преждевременното прекратяване на сесията и поради изтощение от подскачането към тавана. Технически формулирано, според думите на Оно, за суеверно поведение се определя поведение, породено в отговор на график с вариращи интервали, при което съществува само случайна връзка между действието и получаването на затвърждаващия стимул. Това е завъртян начин да се каже, че суеверията са просто случайна форма на учене. Това е патернизация. Могат ли подобни заучени, суеверни модели да бъдат забравени? Могат. През 1963 година, колегите на Скинър от Харвард Чарлз Катания и Дейвид Кътс прекарали човешки субекти през птичия експеримент, като инструктирали всеки един от 26-те студенти да натискат един от два различни бутони върху кутия, щом премигне жълта лампичка, и да се опитат да натрупат колкото се може повече точки на брояча. Когато субектът получавал точка, премигвала зелена лампичка. Червена лампичка показвала края на сесията, което ставало, когато субектът натрупа 100 точки.
Неизвестно за субектите, само десният бутон генерирал точки, които били давани по график с вариращи интервали, като средният интервал между даването на точките бил 30 секунди. Резултатите показали, че човешкият мозък е не по-малко суеверен от птичия. Повечето субекти скоро развили суеверни модели за натискането на левия и десния бутон, защото ако натиснели левия бутон точно преди десният случайно да им даде точка, този конкретен модел се затвърждавал. Щом субектите веднъж създали суеверен модел за натискане на бутоните, те се придържали към него до края на сесията, защото продължавали да бъдат стимулирани. За да отстранят модела на фалшива когнитивна грешка от първи тип, Катания и Кът въвели нещо, наречено забавено превключване, което добавя период от време между натисканията на левия бутон и последващите затвърдени натискания на десния бутон, като по този начин ги освобождават от всякакъв смислен модел. Това е когато левият бутон е неправилно свързан с Б получаването на точки, създаден е суеверен модел, но разделяйки А и Б във времето, връзката се прекъсва. Както са очаквали и определено са се надявали, хората се нуждаели от по-дълъг интервал на забавено превключване от гълъбите. Предполага се, че това е защото ние имаме по-голям когнитивен капацитет в сравнение с птиците да задържаме асоциации в паметта си. Но това е нож с две остриета. По-големият ни капацитет за учене често се повлиява от по-голямата ни склонност да вярваме в чудеса. Суеверието при гълъбите може лесно да бъде изкоренено, при хората е много по-трудно. Дълбоко вкоренена патернизация. Патернизацията се среща из цялото животинско царство. Ранни изследвания от 50-те години на Никотин Берген и Конрад Лоренц, създателите на науката етология за еволюционния произход на животинското поведение, показват способността на множество организми бързо да формират трайни модели. Лоренц, например, документирал импринтинг, тип фазово зависимо учене, при което младите екземпляри от даден вид в критичен период от тяхното развитие формират фиксиран и дълготраен модел на запаметяване на който или каквото се появи пред тях в този кратък период от време. Например, при малките на сива гъска, които Лоренц изучавал, обектът, в който се втренчват в критичният период от 13-я до 16-я час след раждането, обикновено е майката и така тя се импринтира в мозъка им. За да провери тази хипотеза, пък остливият Лоренц се постарал той да бъде в визуалното поле на новоизлюпеното в този критичен период и след това мама Конрад водил стадото си из изследователската лаборатория. 8. Форма на обърнат импринтинг се наблюдавал хората при табуто за кръвосмешение. Малко вероятно е двама души, израснали в непосредствена близост през критичен период от детството си, да се намират един друг за сексуално привлекателни като възрастни. Еволюцията е програмирала в нас елементарно правило – не се чифтосвай с тези, с които си израснал, защото е много вероятно те да са ти роднини и следователно да имате генетично сходство. 9. Ясно е, ние не правим генетични изчисления. Естественият отбор ги е направил вместо нас и ни е снабдил с съответните чувства, в случая отвращение към кръвосмешението. Мозъците ни са еволюционно чувствителни към формирането на кръвосмесителни модели и това се случва както с доведените ни братя и сестри, с които сме израснали, така и с други хора, с които не сме генетично свързани. Това е когнитивна грешка от първи тип или фалшиво позитивна. Тя се е развила, защото в миналото ни, през палеолита, другите хора в домовете ни най-вероятно са били наши кръвни роднини. Докато изследвал сребристи чайки, Никотин Берген наблюдавал, че когато малкото забележи майчиния жълт клюн с червена точка, то незабавно започва да го кълве, което задейства у майката рефлекс за повръщане на храна, за да нахрани малкото. По-нататъчни експериментални изследвания на този феномен разкриват, че новоизлюпените пиленца кълват жълтите клюнове с червена точка над 3 пъти повече в сравнение с същите жълти клюнове, но без червена точка. Тинберген открил също, че изолираните, изкуствено хранени птици, понякога кълват череши или червени подметки на маратонки. Това предполага, че съвсем малките птици имат незаучено предпочитание към червения цвят, особено когато е върху клюн виж фигура 2. Тинберген дефинирал следната последователност. Сигнален стимул задейства вроден освобождаващ механизъм в мозъка, който води до фиксиран модел на действие в поведението, или СЕВОМФМД. В случая с малките сребристи чайки червената точка в контраст с жълтия клюн на майката работи като сигнален стимул, който задейства вроден освобождаващ механизъм в мозъка им,
който, от своя страна, води до фиксиран модел на действие, кълване по червената точка. На свой ред кълването на малкото действа като сигнален стимул, който задейства вроден освобождаващ механизъм, водещ до фиксиран модел на действие, повръщане на храна. 10. Фигура 2. Система се вонфемеде на патернизация, а Никотинберген открил, че когато малкото забележи майчиния жълт клюн с червена точка, започва да го кълве, което кара майката да повърне храна, за да го нахрани. Това е процесът сигнален стимул се, вроден освобождаващ механизъм ВОМ, фиксиран модел на действие ФМД. От Джон Алок, животинското поведение, еволюционен подход Сундерланд, Мас. Синауер Асоциатс, 1975, си. 164. Първоначално се появява в застимулната ситуация, освобождаваща рефлекс за просене на храна при малки сребристи чайки от никотинбергения. С. Пердект. Поведение 3951, 1.39. Фигура 2. Система се вонфемеде на патернизация, б. По-нататъшни експериментални изследвания на феномена се вонфемеде разкриват, че жълтите клюнове с червена точка биват кълвани 4 пъти повече от новородените, в сравнение с еднакви жълти клюнове, но без червена точка, и че някои форми на клюна действат като суперстимули, задействащи прекомерно просене. От поведение на никотинбергения. С. Пердект. 3.1-39. Препечатено в животинското поведение. Еволюционен подход на Джон Алок Сундерланд, Мас. Синауер Асоциатс, 1975, си. 150. Патернизация при разпознаването на лица. Разпознаването на лица при хората е друга форма на системата на патернизация се вонфемеде и то започва скоро след раждането. Когато бебето наблюдава щастливо гукащото лице на майка си или баща си, лицето действа като сигнален стимул, който задейства вродения освобождаващ механизъм в мозъка му и това води до фиксирания модел на действие, да се усмихне в отговор, задействайки по този начин симфония от взаимно взиране, гукане и усмихване, създаване на привързаност. Дори не е необходимо лицето да е истинско. Две черни точки върху изрязан картон предизвикват усмивка у новородените, но една точка няма такъв ефект, което показва, че мозъкът на новороденото е еволюционно програмиран да търси и да намира простите модели на лице, представени от 2 до 4 точки, две очи, нос и уста, които дори могат да бъдат представени от 2 точки, вертикална и хоризонтална линия. Софтуерът за лицево разпознаване е вграден в мозъка ни от еволюцията, поради важността на лицето за създаването и поддържането на емоционална връзка, разчитането на емоциите и създаването на доверие при социалните взаимодействия. Забелязваме бялото на нечии очи, за да установим на къде гледат. Засичаме разширяването на зениците като знак за вълнение, гняв, възбуда и т.н. Сканираме лицата на другите за следи от емоции, тъга, отвращение, радост, изненада, гняв и щастие. Несъзнателно откриваме разликата между истинската и фалшивата усмивка чрез повдигането на външните краища на горните клепачи, когато човек се усмихва наистина. Лицата са важни за вид социални примати като нашия. Затова сме толкова склонни да виждаме лица в случайни шарки в природата. Лицето на Марс, което е просто ерозирала планина, е любимият ми пример, но има и много други. Виж фигура 3. Учените вече са открили мястото в мозъка, където се разпознават и обработват лицата. По принцип в темпоралните дялове на мозъка точно на душите има образование, наречено гирус фузиформис, за което знаем, че участва активно при лицевото разпознаване, защото неговото увреждане прави трудно или дори невъзможно разпознаването на лицето на познат човек, а дори и нашето собствено в огледалото. По-конкретно има два отделни нервни пътя, един за обработването на лица като цяло и друг за обработването на определени лицеви характеристики. Това се прави чрез два различни типа неврони. Големите клетки магно съставляват относително бързо задействащата се магноцелуларна мрежа, която обработва големи рецептивни полета и пренася информация с ниски пространствени частоти едри фрагменти от данни, цялото лице. По-малки клетки съставляват относително бавната първоцелуларна мрежа, която обработва малки рецептивни полета и пренася информация с високи пространствени частоти дребни фрагменти от данни, лицеви детайли като очите, носа и устата. Освен това изглежда,
че мозъкът първо обработва общата форма на дадено лице, като външните очертания и очертанията на очите и устата, а после обработва детайлите, конкретната им форма. Затова, когато разглеждате обърнатата снимка на президента Обама фигура 3, го разпознавате веднага, но ако се взирате в нея известно време, ще забележите, че на една от снимките има нещо странно в очите и устата му. Ако обърнете книгата наобратно, ще видите какво е то. Това е ефектът от двете невронни мрежи за лицево разпознаване, действащи с различна скорост и една след друга. Първа е бързата оценка, че това е лице, после идва осъзнаването, че това е лицето на някого, когато познавате, а след това започвате да обработвате детайлите на лицето, което отнема малко повече време. Първото се случва бързо и подсъзнателно, а последното – бавно и съзнателно. 11. Тази разлика между бавното и бързото обработване на информацията е интересна, защото в търсене на невронната корелация на съзнанието повечето теории твърдят, че бързото несъзнателно обработване се извършва преди по-бавното съзнателно възприемане. В едно известно проучване от 1985 година, невробиологът Бенджамин Либет направил електроенцефалограми на субекти, седнали пред екран, на който една точка се движи в кръг като минутната стрелка на часовник. Субектите били помолени да направят две неща. Едно да отбележат позицията на точката на екрана, когато за първи път са осъзнали желанието си да действат, и две да натиснат бутон, който също записва позицията на точката на екрана. Разликата между едно и две била 200 милисекунди. 0,2 от секундата делят мисълта за натискане на бутона и действителното му натискане. Електроенцефалограмите на всеки опит показват, че мозъчната дейност, участваща в иницииране на действието, е концентрирана предимно в вторичния моторен кортекс и че тази част на мозъка става активна 300 милисекунди преди субектите да съобщят за първоначалното осъзнаване на съзнателното си желание да действат. Фигура 3. Лица навсякъде. Човешкото лице е толкова важно при изразяването на емоции, че ние сме развили мрежи за лицево разпознаване в мозъците си, до степен да виждаме лица, на където и да погледнем виж текста. Това означава, че осъзнаването на намерението ни да направим нещо изостава от първоначалната мозъчна вълна, свързана с това действие, с около 300 милисекунди. Това е разлика от 300 между времето, в което мозъкът прави избор, и момента, в който ние осъзнаваме този избор. Добавете към това времето за обработване на информацията и още 200 за извършване на действие спрямо избора. Това означава, че минава цяла секунда между момента, в който мозъкът ни взима решение да направи нещо, и нашето осъзнаване на самото извършване на действието. Мозъчната дейност, която предхожда намерението за действие, е недостъпна за съзнанието ни, затова изпитваме усещането за свободна воля. Но това е илюзия поради факта, че не можем да идентифицираме причината за осъзнаването на намерението си да действаме. 12. Ето няколко примера. А. Лицето на Марс – оригинална зърнеста снимка от космическа мисия Вайкинг през 1976 година. Предоставена от НАСА. Б. Лицето на Марс – приближена, детайлна снимка от мисията Марс Сървейър през 2000 година. Предоставена от НАСА. В. Усмихнатото лице на Марс. Предоставено от НАСА. Г. Глава на индиански вожд или случайна конфигурация от хълмове и долини. Образованието се намира в Сайпръс Каунти, Алберта, Канада, югоизточно от Калгари, северно от границата с САЩ. Обърнете книгата наобратно, за да видите снимката от различен ъгъл, или въведете координатите в Google Maps, увеличете изображението и го завъртете, за да видите как лицето се появява и изчезва. Предоставено от Google Maps. Д. Коя обърната снимка на президента Барак Обама изглежда странно? Обърнете книгата наобратно, за да разберете виж обяснението в текста. Първоначално илюзията е открита от Питър Томпсън от Нью-Йоркския университет и публикувана през 1980 г. Питър Томпсън. Маргарит Тачър. A New Illusion. Perception. 9. No. 4980. 483-84. The Obama Illusion may be found at more optical illusions. http://www.moillusions.com/2008/12 2008/12 в Хоса и Сведонт Хаве Барацко Обама. HTML. Фигура 4.
вграденият модел за поздрав по света. Австрийският етолог Ай Блайбесфелд обиколил света, снимайки с скрита камера как хората се поздравяват. Той открил, че когато се поздравяват от разстояние, хората се усмихват и кимат, а ако са приятелски настроени, те бързо повдигат вежди за около 1/6 от секундата. Това е пример за вродена лицева патернизация. Всички тези изследвания показват колко дълбоко вкоренена в мозъците ни е патернизацията, вградена в подсъзнанието ни и създаваща модели без нашето пряко осъзнаване. Последен пример за патернизацията при лицевото разпознаване е вече добре документираният лицев поздрав, който се среща при почти всички групи хора по света, освен там, където е подтиснат по културни причини, например, в Япония. Когато се поздравяват от разстояние, хората се усмихват и кимат, а ако са приятелски настроени, те бързо повдигат вежди за около 1/6 от секундата. През 60-те години на 20 век австрийският етолог Иринеус Ай Блайбесфелд обиколил земното кълбо, снимайки хора с хитроумно приспособена камера, снабдена с обектив под ъгъл, с чиято помощ изглеждало, че камерата е насочена в една посока, но всъщност снимала с обектите, разположени на 90 градуса от мястото, към което сочила. По този начин дискретно били измерени лицевите изражения на различни хора, от градска Европа до земеделска Полинезия и после били анализирани на забавен кадър. Навсякъде по света има вроден модел на поздравяване, който хората разпознават по рождение, без да се налага културно обучение. Моделът не е само за весели поздрави. Ай Блайбесфелд документирал забележителни прилики в изразяването на други емоции, например, гняв дори при коренно различни култури, характеризиращи се с отваряне на ъгълчетата на устата, мръщене, стискане на юмруци, тропане с краки, дори удрене по предмети. 13. Впоследствие изследването на Ай Блайбесфелд било потвърдено от Пол Екман и двамата заедно са представили множество неоспорими доказателства за еволюционния произход на лицевата патернизация. 14. Виж фигура 4. Мимикрически модели. Мимикрията е друга форма на патернизация. В обсъденото по-горе изследване на Фостер и Коко има представени три такива примера. Едно – хищници, които обикновено избягват да ядат опасни жълто-черни насекоми, също така избягват безобидни насекоми с подобни жълто-черни шарки. 15. Две хищници, хранещи се с змии, които обикновено избягват отровните видове, също така избягват и неотровните разновидности, които наподобяват опасните видове. 16. Три открито е, че едноклетъчните ешерихия коли, срещащи се в човешките черва, плуват към физиологично инертния метилиран аспартат, защото са еволюирали да разграждат физиологично усвоимия истински аспартат. 17. С други думи, тези организми са формирали смислена асоциация между стимулите зрителни, вкусови и ефекта им опасност, отрова, защото тези асоциации са били жизнено важни за оцеляването им. Затова еволюцията е работила в посока на подобни асоциации и съответно от тях могат да се възползват други организми и да измамят системата. При мимикрията от първия пример първоначалната асоциация между А черно-жълтите насекоми и Б опасността кара хищниците да избягват и безобидни насекоми, които наподобяват опасните, и така безобидните получават по-голям шанс да оцелеят и да предадат гените за окраска, която най-добре наподобява окраската на опасните видове. Вторият пример илюстрира същия принцип на мимикрия и използването на АП асоциация, при която еволюцията е фаворизирала онези неотровни змии, които приличали на отровните. Забавянето на еволюционния отговор към променената среда осигурява друг път към суеверно поведение, обясняват Фостер и Коко. Например, когато един организъм асоциира две събития, които преди са били причинно-следствено свързани, но вече не са, хищникът вече е изчезнал, но плячката му продължава да се крие през нощта. Третият пример са ешерихията, която плува към субстанция, защото вкусът ѝ напомня на вещество, химически подобно на аспартата, към който ешерихията има афинитет, води към паралел с изкуствените подсладители, които хората обичат да употребяват, както и към съвременния проблем с затлъстяването. В естествена среда сладките и калорични храни предизвикват силна асоциация с бъпитателността и недостига си. Затова ние се стремим към всички храни, които са сладки и питателни, и понеже някога са били редки, нямаме в мозъка си механизъм за насищане, който да ни казва да изключим механизма за глада, следователно ядем от тях колкото можем.
В другия край на вкусовия спектър се намира добре познатият ефект на отбягване на храни, получен от опит, при който свързването на напитка или храна с чувството за силно гадене или повръщане често води до продължителното избягване на тази храна или напитка. В моя случай това беше студентска асоциация за прекалено много евтино червено вино и цяла нощ повръщане, което направи невъзможно в продължение на десетилетия да се наслаждавам на червеното вино, дори от скъпите марки. Еволюционното значение е ясно. Храни, които могат да те убият, но не го правят, не бива да бъдат опитвани втори път, затова научаването от пръв опит се е развило като важна адаптация. Свръхнормални патернизации. Свръхнормалните стимули комбинират принципите на мимикрията и системата СЕ-СЕ-ВОМ-ФЕ-МЕ-ДЕ и са друг пример за вродена форма на патернизация. Никотин Берген открил, например, че малките чайки кълват дори още по-настървено изкуствен клюн, който е по-дълъг и по-тесен от истинския на майка им. Освен това изучавал вид птици, които обикновено мътят дребни бледосини яйца с сиви точки, но открил, че може да ги накара да предпочитат да мътят огромни ярко-сини яйца с големи черни точки. Това е начин да се измами мозъкът, предварително програмиран от еволюцията да очаква определени модели, като бъде излаган на преувеличени форми на въпросните модели. 18. Еволюционната психоложка от Харвардския университет Дидри Барет в своята книга от 2010 година. Свръхнормални стимули документира множество случаи на древни, вродени патернизации при хората, прехвърлени в съвременния свят. 19. В добавка към споменатите по-горе модели с сладките и питателни храни, водещи до затлъстяване, Барет описва как днешното съвремие измества древните ни модели за сексуални предпочитания и води до очаквания лицата и телата на жените да отговарят на свръхнормалните стимули, срещани и ретуширани до съвършенство при супермоделите с дълги крака, тела с формата на пясъчен часовник, съотношение между талията и ханша 0,7, оголемени гърди, абсолютно симетрични лица, перфектен тен на кожата, плътни устни, големи, примамващи очи с разширени зеници и дълги, плътни мигли. В средата на палеолитните ни предци нормалните измерения на тези физически характеристики са били показатели за генетичното здраве и съответно имало естествен отбор в полза на емоционалните предпочитания към жени с приблизително такава физика. Като при храна, която е питателна и рядко срещана в природата, подобни физически характеристики са силно желани и за тях лисва механизъм на насищане, затова нашите мозъци могат да бъдат подведени да смятат, че повечето е по-добре. Разбира се, днес никой не влиза в нощен клуб с шивашки метър, за да мери съотношението между талията и ханша или лицевата симетрия. Еволюцията извършила измерванията вместо нас, оставяйки ни такава фундаментална емоция като сексуалното желание. В системата СЕ-СЕ-ВОМ-ФЕ-МЕ-ДЕ подобни нормални характеристики действат като сигнален стимул, задействащ вътрешния освобождаващ механизъм в мозъка, който води до възбуда, а тя, от своя страна, води до фиксирания модел на действие, осъществяване на сексуален контакт. Затова свръхнормалните стимули като силиконови гърди, устни с филари, грим за подчертаване на очите, руж за зачервяване на бузите, високи токчета за издължаване на краката и т.н. задействат още по-силен емоционален и поведенчески отговор. Естествено, това, което жените предпочитат у мъжете, е също толкова истинско и нормално. Жените биват привлечени от по-високи от тях мъже с тясна талия, широки рамене, слабо и мускулесто телосложение, симетрични лица, чиста кожа, широка челюст и изразена брадичка. Това са характеристики, свързани с добрия баланс между тестостерона и другите хормони и те служат като показател за генетично здраве при търсенето на мъжки за създаването на потомство. Понеже мъжете обръщат много по-голямо внимание на визуалната сексуалност, порнографията като свръхстимул е почти изцяло мъжко занимание. Порното за жени, което е по-скоро пародия, в която напълно облечени мъже вършат домакински задължения току-що изчистих цялата къща, се среща предимно в сапунените сериали, женските филми и най-вече в любовните романи, в които сюжетът се върти около това как главната героиня трябва да открие и да плени сърцето на перфектния мъж, пише Барет. Сексът може да е явен, намекнат или нежелан преди предложение за брак, което слага край на книгата. 20. Има много други форми на предварително програмирани чрез свръхнормални стимули грешни модели. Например, нашият естествен териториален императив, поради който имаме
силно желание да защитим това, което е наше, особено когато става въпрос за територия под формата на земя, общност или нация. Гой също е узурпиран от съвремието. Както отбелязва Варет, има непреодолим инстинкт да подсигурим потомството си. Това на практика значи, че и гени ще оцелеят. Но в модерния свят територията е придобила свръхнормални размери. Сега богатите и влиятелните могат да насочват тези инстинкти към свръхнормални фамилни имения, към финансови тръстове, които съществуват в течение на поколения, а в случая с монархиите, към постоянна власт за семейството. 21. Повечето териториални животни разрешават споровете си за територия с заплашителни жестове, крясъци, ако положението се влоши, с кратка физическа атака, в която някой може да бъде избутен, съборен и дори ухапан. При лабораторни експерименти с втренчване приматолози успели да накарали маймуни резус да правят заплашителни жестове и дори агресивни движения, като единствено се взирали в тях с отворена уста. Отново се връщаме към системата СС-ВОМФ-МЕ-Д. Затворените клепачи и отворената уста служат като сигнален стимул, който задейства вродения освобождаващ механизъм на гнева и се стига до фиксирания модел на действие, а именно агресията или реципрочни заплашителни сигнали. В това изследване намираме и преки доказателства за вродения освобождаващ механизъм при провеждане на опит с запис от единични клетки от мозъчния ствол на маймуни, където има значително увеличение в мозъчната активност, когато експериментиращият се взира в маймуната. Прекъсването на зрителния контакт понижава невронната активност и агресивните реакции. 22. Патернизация и контрол. Грешните модели не възникват случайно, а са свързани с контекста, средата на организмите и до каква степен те вярват, че я контролират. Психолозите наричат това локус на контрола. Хората, които имат по-скоро вътрешен локус на контрол, са склонни да вярват, че те карат нещата да се случват и контролират обстоятелствата, докато хората с външен локус на контрол имат склонност да смятат, че обстоятелствата са извън техния контрол и нещата просто им се случват. 23. Логиката тук е, че тенденцията към вътрешен локус на контрол прави хората по-уверени в личната им преценка, по-скептични към външните авторитети и източници на информация и по-малко склонни да се поддават на външни влияния. Всъщност, хората, които смятат себе си за скептици по отношение на паранормалното и свръхестественото, обикновено се оказват с висок вътрешен локус на контрол, докато само обявилите се вярващи в спиритуализма, преражданията и мистичните преживявания обикновено се оказват с висок външен локус на контрол. 24. Локусът на контрол зависи от нивата на сигурност или несигурност в физическата и социална среда. Известните изследвания на Бронислав Малиновски върху населението на остров Тробриан в Южния Тихи океан демонстрират, че с нарастване нивото на несигурност в средата се увеличава и суеверното поведение. Малиновски го забелязал специално при рибарите на острова, колкото по-навътре в морето влизали, толкова по-несигурни ставали условията, а заедно с това и несигурността за успешен улов. Нивата на суеверните ритуали се засилвали с нивата на несигурност. Намираме магия там, където елементите на шанс, случайност и емоционалната игра между надежда и страх имат широк обхват, обяснява Малиновски. Не я намираме, когато постигането на целта е сигурно, надеждно и подлежи на контрол от страна на рационалните методи и технологичните процеси. Освен това намираме магия, когато елементът на опасност е ясно видим. 25. Направих подобни наблюдения за суеверията сред спортистите и най-вече при бейсболистите. Когато филдърите успяват в почти 90% от случаите, при тях почти липсват суеверни ритуали, но когато вземат бухалката и застанат на позиция, където е почти сигурно, че ще се провалят 7 от 10 пъти, те изведнъж започват да мислят магически и да прибягват до всякакво странно ритуално поведение, за да се справят с несигурността. 26. Рискът и контролът са тествани в изследване от 1977 година, което открива, че ако на парашутисти, които се готвят да скочат от самолета, се покаже случайно фотографско изображение, например, на снежинките на телевизор, е много по-вероятно да видят несъществуваща скрита фигура, отколкото ако снимката им се покаже по-рано. Несигурността прави хората неспокойни, а безпокойството е свързано с вярата в магии. Например, изследване от 1994 година.
показва, че притеснените студенти първа година в специалност бизнес администрация имат много по-конспиративно мислене, отколкото по-спокойните им колеги от втори курс. Дори основно чувство като глада може да повлияе на перцептивната патернизация. Изследване от 1942 година. Открива, че когато на гладни и сити хора се показват неясни изображения, първите са много по-склонни от вторите да виждат на тях храна. А по повод на настоящата финансова криза, икономическата среда може да доведе до изкривяване на възприятието, при което в един експеримент било установено, че децата от бедни семейства или такива от работническата класа имат склонност да преувеличават размера на монетите в сравнение с деца от богати райони и семейства. 27. Връзката между личността, вярванията и патернизацията е изследвана от експерименталната психоложка Сюзен Блекмор, известна с драстичното си превръщане от вярваща в скептично настроена към паранормалните явления след години изследвания в опит да открие доказателства за съществуването на свръхсетивността. Това, което открила, е, че когато хора, които вярват в свръхестественото, гледат извадки от данни, те са склонни да виждат доказателства за паранормални явления, а скептиците – точно обратното. Например, в едно от изследванията си Блекмор и колегите й подложили участниците на тест за определяне степента на вяра в паранормалното, като им се представяли снимки на обикновени предмети с различна степен на размазване на образа 0%, 20%, 50% и 70% били попитани дали могат да разпознаят предмета. Резултатите разкрили, че вярващите били значително по-склонни от скептиците да виждат образи в най-размазаните изображения, но да ги идентифицират погрешно виж фигура 5. 28. С други думи, те виждали повече модели, но по-често допускали фалшиво-позитивни или когнитивни грешки от първи тип. Подобен ефект се открива и в експеримент, при който субектите били помолени да определят вероятността при хвърлянето на зарче. Опитайте сами. Представете си, че в ръката си държите зарче, което хвърляте 3 пъти подред и запомняте резултата. Фигура 5. Патернизация и вяра. Психоложката Сюзен Блекмор открива, че вярващите в свръхестествени явления и другите форми на паранормалното са по-склонни да виждат обект на максимално размазаната снимка, в горния ляв ъгъл, отколкото скептиците, но те допускали и повече грешки при идентифицирането на обекта. Илюстрациите са предоставени от Сюзен Блекмор. Коя от следните последователности е по-вероятна? 2-2-2 или 5-1-3? Повечето хора казват, че вторият резултат е по-вероятен от първия, защото поредица само от двойки е по-малко вероятна. Всъщност и двете са еднакво вероятни, защото зарчето няма памет и за всяко хвърляне двойката е точно толкова вероятна, колкото петицата, единицата или тройката. Този психологически ефект се нарича избягване на повторението и засяга вярващите и скептиците по различен начин. Когато на вярващите в свръхестественото им бъде дадено да направят този избор, те са склонни да обявят последователността 5-1-3 за значително по-вероятна, отколкото скептиците. Това е защото те намират по-голям смисъл в случайни събития. 29. Още по-директна връзка между патернизацията и възприеманите нива на контрол над заобикалящата среда са демонстрирани в изследване от 2008 година. Описателно наречено липсата на контрол повишава възприемането на илюзорни модели, проведено от главните изследователи Дени Фаруитсън от Тексаския университет в Остин и Адам Галински от Северо-Западния университет, които са проучвали как психологическият стрес се повлиява от корпоративната среда. Дефинирайки възприемането на илюзорни модели форма на патернизация като идентифициране на последователни, смислени взаимовръзки между група случайни или несвързани стимули, например, склонността да се възприемат фалшиви връзки, въображаеми фигури, да се създават суеверни ритуали, да се възприемат конспиративни теории. Изследователите провели 6 експеримента, за да проверят тезата, че когато личностите са неспособни обективно да придобият чувство за контрол, те ще се опитат да го получат перцептуално. 30. Защо хората го правят? Защото, обясни ми Уитсън, докато се опитваше да придобие чувство за контрол в едно тихо кътче на натоварено летище, на път от една конференция към друга, чувството за контрол е жизнено важно за благосъстоянието ни, мислим по-ясно и взимаме по-добри решения, когато имаме усещането, че владеем ситуацията.
Липсата на контрол е силно отблъскваща, а фундаментален начин да засилим чувството си за контрол е да разберем какво става. Затова инстинктивно търсим своите модели, за да възвърнем контрола, дори когато тези модели са илюзорни. Уитсън и Галински поставили участниците в изследването пред компютърни монитори и казали на едната група, че трябва да познаят кой от два образа, включени в скрита концепция, е избрал компютърът. Например, те можели да видят главно А и малкото, отцветени, подчертани или оградени с кръгче или квадратче. После участниците трябвало да познаят скритата концепция, например, всички главни букви А са червени. Всъщност, липсвала действителна скрита концепция, компютърът бил програмиран да казва на участниците, че отговорът е правилен или грешен. Вследствие на това те развили чувство за липса на контрол. Друга група не получавала случайни отговори за верността на твърденията и имала по-силно чувство за контрол. Във втората част на експеримента на участниците били показани 24 снимки с снежинки, половината от които съдържали скрити образи, например, ръка, коне, стол или планетата Сатурн, а другата част се състояли от случайни точки. Виж фигура 6 за пример на скрито изображение на Сатурн сравнено с случайни точки. Въпреки че почти всички участници идентифицирали правилно скритите образи, тези от групата с по-засилено чувство за липсата на контрол открили повече модели на снимките, в които нямало скрити образи, в сравнение с тези от основната група. Фигура 6. Открийте скритите образи. Повечето хора могат да видят скритият образ на Сатурн на снимката вляво. Можете ли да доловите скрития образ на снимката вдясно? Ако не успеете, значи вероятно чувствате, че контролирате живота си, защото хора, поставени в ситуация, в която усещат липсата на контрол, е по-вероятно да видят образ в тази случайна серия от точки. Илюстрациите са предоставени от Дженифър Уитсън. Във втори експеримент Уитсън и Галински накарали участниците детайлно да си припомнят положение, при което са имали пълен контрол или са изпитвали липса на контрол върху ситуацията. После участниците прочитали разкази, в които развитието на събитията за героите било предшествено от несвързано, суеверно поведение, например, тропане с крак преди влизане на работна среща, което довело до успех, например, на срещата идеята на героя била одобрена. После участниците били попитани дали смятат, че поведението на героите е свързано с резултата. Онези, които си припомнили преживяване, при която изпитвали липсата на контрол, били много по-склонни да виждат връзка между двете несвързани събития, отколкото онези, които си припомнили преживяване, при което имали усещането за пълен контрол над ситуацията. Интересно е, че участниците с усещане за нисък контрол, които прочели история за служител, който не успял да получи повишение, били по-склонни да вярват, че причината се крие в задкулисна конспирация. Помислете за 11 септември, предложи Уитсън, когато споменах колко време прекарват скептиците в разобличаване на конспиративни теории. Там наблюдавахме нестабилна среда в резултат на терористичните атаки, което доведе директно и почти незабавно до генериране на теории за скрити конспирации. Но 11 септември наистина беше конспирация, припомних аз. Само че беше конспирация на 19 членове на Ал-Кайда за взривяване на самолети в сгради, а не вътрешна работа на администрацията на Буш. Каква е разликата между тези две конспирации? Въпреки че почти веднага ни се каза, че е била Ал-Кайда, съществуваше ужасно чувство на несигурност в бъдещето, усещане за загуба на контрол, предполага Уитсън, което доведе до търсенето на скрити модели, които издирващите истината за атентатите си мислят, че са открили. Може би. Подозирам, че част от това е вярно, но съществува и друг фактор, който аз наричам агентизация. Той се намесва при конспиративните теории и ще го изследвам в следващата глава. За сега помнете, че проучванията постоянно показват, че установили веднъж човек това, което смята за причината за събитията, които току-що е наблюдавал, с други думи направил е връзка между А и Б, той ще продължи да събира информация в подкрепа на тази причинно-следствена връзка и в ущърб на други възможности, ако изобщо може да мисли за алтернативи, след като изгради първата връзка, и обикновено не мисли. Интересно, но изглежда, че негативно събитие, спортен отбор загуби мач или не успеем да постигнем дадена цел, води до още по-бързото създаване на причинно-следствени връзки, особено ако събитието е било неочаквано.
Наблюдателите, особено фенове, създават повече причинно-следствени обяснения, когато печелещ отбор неочаквано загуби от доста по-слаб противник разстройваща загуба, отколкото ако събитието мине според очакванията. 31. Например, аз, като човек, който цял живот следи обикновено успешните мачове на Лос-Анджелес Лейкърс, мога да потвърдя, че за дългите победни серии се намират прости обяснения като добра екипната работа, упорития труд и вродения талант на играчите, докато редките загуби генерират десетки дълги статии и часове коментари по радиото, в търсене на една, друга или трета причина, враждата между Кобе и Шок, контузения гръб на Фил, спорове за заплати, прекалено многото пътувания, прекалено многото развлечения, т.н. Всичко останало, но не и простият факт, че противникът ги е надиграл. Най-интригуващото и практично откритие на Уитсън и Галински дошло, когато проверили връзката между липсата на контрол и възприемането на модели на стоковата борса. Чувството за контрол било манипулирано, като пазарната среда се описва или като критична на едната група участници било показано заглавие, което гласи предстоят трудни времена за инвеститорите, под което имало един абзац с изречението, че инвестирането на стоковата борса е като преминаване през минно поле, или като стабилна на другата група било показано заглавието. Инвеститорите ги чакат добри времена, с кратко описание с изречението, че инвестирането на стоковата борса е като разходка в парка. После участниците били изложени на несвързани потоци от информация за акциите. Те прочели серия от 24 изявления за финансовото състояние на две компании, някои позитивни, други негативни. За компания А имало 16 позитивни и 8 негативни материала, докато за компания Б имало 8 позитивни и 4 негативни. Въпреки че съотношението между позитивни и негативни коментари за двете компании било еднакво 2:1, участниците, изложени на информацията за критичната пазарна среда предстоят трудни времена, били далеч по-малко склонни да инвестират в компания Б, в сравнение с тези, които били изложени на информацията за стабилен пазар, инвеститорите ги чакат добри времена. Защо? Защото участниците, изложени на информацията за нестабилен пазар, запомнили повече негативните коментари за компания Б, докато тези, изложени на информацията за стабилен пазар, запомнили точния брой на негативните коментари. Защо се случва това? Това е резултат от нещо, наречено илюзорна корелация, възприемането на причинно-следствени връзки между две групи променливи, когато такива връзки не съществуват, или пък надценяването на връзката между две променливи. Ефектът на илюзорната корелация е най-силен, когато хората формират фалшиви асоциации между десето римско принадлежността към статистически малка група и редки и обикновено негативни събития или поведенчески прояви. Един прост пример е, че хората са склонни да си спомнят дните, в които десето римско са измили колата и е заваляло, а не толкова прост пример са белите американци, които типично преувеличават процента десето римско афроамериканци, които са арестувани. 32. Какво можем да направим по въпроса с илюзорните корелации и с по-широкия проблем за улавянето на илюзорни модели? В последния си експеримент Уитсън и Галински създали усещането за липса на контрол от две групи участници. После помолили едната група да обмисли и да заяви най-важните си житейски ценности, доказана техника за намаляване на степента на заучената безпомощност. После изследователите показали същите снимки с снежинки, откривайки, че тези, на които им липсва усещането за контрол и нямали възможност за себе утвърждаване, видели повече несъществуващи модели от тези, които имали възможност да го направят. Уитсън ми призна, че измислила този изследователски протокол, когато самата тя преживявала много напрегнат период от живота си и имала усещането, че контролът ѝ се изплъзва. Наречете го терапевтична наука, която, изглежда, работи. Преди операция, размишлява Уитсън, хората, на които е дадена подробна информация за това, което предстои, изпитват по-малко болка и е възможно дори да се възстановят по-бързо. Знанието е друга форма на контрол. Това е припомняне на изследване в старчески дом в Нью-Ингланд, проведено през 1976 година. От харвардската психоложка Елен Лангър и колежката и Джудит Родин, сега председател на фондацията Рокфелер. На обитателите били дадени растения и възможността ежеседмично да гледат филми, но при дадени вариации на контрол.
Обитателите на четвъртия етаж, които отговаряли за поливането на растенията и можели да избират деня от седмицата, в който да гледат филма, живеели по-дълго и били по-здрави от останалите обитатели, дори онези, получили растения, които били поливани от персонала. Изглежда чувството за контрол било това, което оказвало ефект върху здравето и благосъстоянието. 33. Вероятно това е имал предвид Волтер в края на Кандид или оптимизмът с отговора на главния герой към заявлението на доктор Панглос, че в най-добрия от възможните светове всички събития са свързани. Добре казано, отговаряше Кандид, но трябва да работим градината си. Силата и опасностите от патернизацията. Понякога ме предизвикват по въпроса за вредата от хорските суеверия с подмятания от Родана. Стига, Шърмър, остави хората да имат своите заблуди. Какво толкова? Като оставим за момент на страна забавното прочитане на хороскопа във вестника или на късметчета от корабийката след вечеря, дежурният ми отговор е, че е по-добре да се живее в реалния свят, отколкото в измислен. Всъщност, вредата може да бъде изключително сериозна, когато патернизациите ни са от втори тип или фалшиво негативни. Какво толкова? Попитайте жертвите на Джон Патрик Бедел, стрелецът, който нападна охранителите на входа на Пентагона през март 2010 година. Който, изглежда, е бил десен екстремист и един от онези търсещи истината за атентатите от 11 септември. В една интернет публикация той казва, че възнамерявал да разкрие истината за планираното срутване на 11 септември. Явно заблуденият Бедел смятал да си проправи път в Пентагона с стрелба, за да разбере какво наистина се е случило при терористичните атаки. Смърт, причинена от конспирация. Смърт, причинена от теория, е друг пример по случая. През април 2000 година, 10-годишно момиче на име Кандис Нюмейкър започва лечение за нещо, наречено разстройство на привързаността РП. На Джин Нюмейкър, която осиновила Кандис 4 години по-рано, и било трудно да се справи с, както смятала тя, проблемите при дисциплината на Кандис. Когато потърсила помощ от терапевт, свързан с така наречената Асоциация за лечение и обучение по проблемите на привързаността при децата 34 и казали, че Кандис се нуждае от терапия за привързване ТП, на база на теорията, че ако не се създаде нормална привързаност през критичните първи 2 години, това може да се направи и по-късно. Това е като да се твърди, че ако импринтига при малкото пате не се случи в ранния, критичен период, той може да се случи и по-късно, което е невъзможно. Според теорията за ТП, за да може този по-късен процес на привързване да е успешен, детето трябва първо да бъде подложено на физическа конфронтация и обуздаване, за да може да освободи предполагаемия подтиснат гняв, породен от изоставянето. Процесът се повтаря до тогава, докато е необходимо, часове, дни и дори седмици, докато детето се изтощи физически и се сведе емоционално до инфантилно състояние. После родителите прегръщат, люлеят детето и го хранят с биберон, осъществявайки привързване. Това е като да се вземе възрастна патица и чрез физическо и емоционално насилие да се направи опит да бъде върната в стадия си на пате, а после да се провери дали ще се привърже към майка си. Поне такава е теорията. Прилагането и довело до нещо съвсем различно. И смъртоносно. Кандис била отведена в Евергрин, Колорадо, където била лекувана от Конел Уоткинс, национално известна терапевтка по проблемите на привързаността и бивш клиничен директор на Центъра по привързаност в Евергрин, заедно с сътрудничката и Джули Пондър, наскоро лицензирана семейна терапевтка от Калифорния. Лечението се провеждало в дома на Уоткинс и се записвало с камера. Според протоколите от делото Уоткинс и Пондър провели овладяващи терапии, продължили повече от 4 дни, при които сграбчвали или покривали лицето на Кандис 138 пъти, клатели или раздрусвали главата и 392 пъти и крещели в лицето и 133 пъти. Когато това не успяло да я пречупи, те сложили малката, 30-килограмова Кандис в фланелен чершаф и я покрили с възглавници, докато няколко възрастни с общо тегло от почти 320 килограма лежали отгоре, за да бъде преродена. Пондър казала на Кандис, че тя е малко бебе в утробата, нареждайки да излезе с главата напред и избутвайки се с кръка. В отговор Кандис изпищяла, не мога да дишам, не мога да го направя. Някой ме затиска. Искам да умра веднага. Моля ви, въздух.
Според теорията за ТП, реакцията на Кандис била знак за емоционалната й съпротива. Тя се нуждаела от още притискане, необходимо, за да пробие стената и да постигне емоционално излекуване. Прилагайки теорията на практика, Пондър е назидавала: «Сега ще умреш». Кандис умолявала: «Моля ви, моля ви, не мога да дишам». Пондър инструктирала останалите да натискат още отгоре, на база предпоставката, че децата с РП преувеличават страданията си. Кандис повърнала, после проплакала: «Трябва да акам». Майка я увещавала: «Знам, че е трудно, но аз те чакам». След 40 минути от това мъчение Кандис замлъкнала. Пондър се скарала: «Слабачка? Слабачка?» Някой се пошегувал да извършат цезарово сечение, докато Пондър галила някакво куче, което се мотаело наоколо. След още 30 минути мълчание, Уоткинс саркастично отбелязала: «Да видим какво става с тази пакостница, има ли дете някъде там? Ето те, лежиш в собственото си повръщено, не ли си изморена?» Кандис Нюмейкър не била изморена, била мъртва. Това 10-годишно дете е починало от церебрален отек и херниация, причинена от хипоксична и схемична енцефалопатия, пише в доклада от аутопсията. Пряката причина за смъртта на Кандис била задушаване, а терапевтката е получила минималната присъда от 16 години за безразсъдно малтретиране на дете, довело до смърт. Истинската причина била псевдонаучно шарлатанство, замаскирано като психологическа наука. В съдебен процес срещу терапията за привързване, задълбочения си анализ на случая, Джин Мърсър, Лари Сарнър и Линда Руса пишат: «Колкото и странни и идиосинкретични да изглеждат тези терапии, и колкото и неефективни и вредни са дете за децата, те изхождат от сложна вътрешна логика, за съжаление базирана на грешни предпоставки». 35. Терапевтите убили Кандис не защото били зли, а защото били под влиянието на псевдонаучно вярване, коренящо се в суеверието и магическото мислене. Съответно това е краен пример за силата и опасността от патернизацията. 5. Агентизация. Нека се върнем към нашия хоминид в африканските равнини, който чува шум в тревата, и важния въпрос дали звукът е от опасен хищник или е просто вятърът. Това е важно по много причини и не на последно място е въпрос на оцеляване, но забележете, че има още една разлика. Вятърът е неодушевена сила, а опасният хищник е преднамерено действаща сила. Има огромна разлика между неодушевената и преднамерено действащата сила. Повечето животни правят тази разлика на повърхностното, но жизнено важно ниво на живот и смърт, но ние правим нещо, което другите животни не правят. Като хоминиди с голям мозък, развита мозъчна кора и теория на съзнанието, способността за осъзнаване на душевни състояния като желания и намерения, както у нас самите, така и останалите хора, ние практикуваме това, което аз наричам агентизация, склонността да се изпълват тези модели с смисъл, намерение и действаща сила. Затова ние често придаваме преднамереност на моделите, които откриваме, и вярваме, че тези съзнателно действащи фактори контролират света, понякога невидимо от върха надолу, вместо от основата нагоре, причинно-следствена случайност, която съставлява голяма част от нашия свят. Едно вярва се, че души, духове, призраци, богове, демони, ангели, извънземни, създатели на интелигентен дизайн, правителствени конспирации и всякакви невидими сили с воля и намерение обитават нашия свят и контролират живота ни. В комбинация с свойството ни да намираме смислени модели, в смислените, както и в безсмислените звуци, патернизацията и агендизацията формират когнитивната основа за шаманизма, езичеството, анимизма, политеизма, монотеизма и всички форми на Old Age и New Age спиритуализъм. Две има още. Твърди се, че интелигентният дизайнер е невидима сила, създала живота от начало до край. Извънземните създания често се представят като могъщи създания, идващи отгоре, за да ни предупредят за неизбежното ни самоунищожение. Конспиративните теории предвидимо включват скрити агенти, които действат зад кулисите, кукловоди, които дърпат политически и икономически нишки, докато ние играем по свирката на билдербъргската група, Ротшилд, Рокфелер или Ордена на Илюминатите. Дори вярването, че управлението може да наложи всеобхватни мерки, за да спаси икономиката, е форма на агентизация, при която на президента Обама се приписва гъ почти месиански сили като единственият, който може да ни спаси. Вече има значителни доказателства,
предоставени ни от когнитивната невронаука, че хората с готовност намират модели и им придават преднамереност. В книгата си «Свръхсетивност» от 2009 година, психологът Брус Худ от Бристолския университет документирал нарастващото количество данни, които не само демонстрират склонността ни да придаваме преднамереност и умисъл на моделите, но и да вярваме, че предметите, животните и хората притежават субстанция, същност, нещо, което стои в основата на тяхното съществуване и ги прави това, което са, и че тази субстанция може да се предава от предмети на хора и от човек на човек. Има еволюционни причини за този есенциализъм, които се коренят в страха от болести и зарази, които съдържат съвсем реални субстанции, които могат да бъдат смъртоносни и съответно трябва да се избягват и по тази причина е протекал естествен отбор в полза на тези, които се спасяват от смъртоносните болести, следвайки инстинктите си да избягват тези субстанции. Но ние прехвърляме тези емоции към субстанцията върху естествените и свръхестествените същества, върху всички предмети и хора, върху видимите и невидимите неща. Освен това приемаме, че тези видими и невидими обекти и хора имат преднамереност и умисъл. Много образовани и интелигентни хора изпитват силно чувство, че съществуват модели, сили, енергии и обекти, действащи в света, пише Худ. Още повече, че подобни изживявания не са подкрепени от достоверни доказателства, поради което те са свръхестествени и ненаучни. Убеждението или усещането ни, че те може да са истински, е нашата свръхсетивност. 3. Примерите за агентизация изобилстват. Участници, наблюдаващи светло-отразителни точки, които се движат в затъмнена стая, особено ако точките заемат формата на две ръце и два крака, заключават, че те са човек или преднамерено действаща сила. Децата вярват, че слънцето може да мисли и ги следва наоколо, а когато помолите да го нарисуват, те често добавят усмихнато лице, за да му придадат преднамереност. Често се смята, че храните с формата на гениталии, бананите и стридите например, засилват потентността. Една трета от хора с трансплантирани органи вярват, че личността или същността на донора е пренесена заедно с органа. Научният екип на Худ провел изследване сред здрави възрастни, при което първо ги помолили да подредят лицата на 20 човека по привлекателност, интелигентност и по това колко склонни биха били да получат сърце за трансплантация от всеки един от тях. След като подреждането било записано, Худ казал на участниците, че половината от хората, които току-що били оценили, са осъдени убийци и ги помолил да преподредят снимките. Очаквано, въпреки че оценката на привлекателността и интелигентността на убийците била понижена, най-голям спад се наблюдавал в желанието на участниците да приемат сърце от тях, което Худ заключава, че се дължи на страха част от злия характер може да не се предаде на реципиента. 4. Тези резултати подкрепят резултатите от друго изследване, което разкрива, че повечето хора никога не биха облекли пуловер на убиец и се отвръщават само при мисълта за това, сякаш част от злината на убиеца би могла да е попила в тъканта на пуловера. 5. Точно обратното се случва при форма на позитивна агентизация, повечето хора казват, че биха облекли жилетката на детския телевизионен водещ господин Роджерс, вярвайки, че като носят жилетката, това ще ги направи по-добри хора. 6. Каква е дълбоката еволюционна основа за този есенциализъм? Ако се смята, че свойствата могат да се предават, ние няма да се възприемаме като изолирани личности, а по-скоро като членове на племе, потенциално свързани един с друг чрез вярвания в свръхестествени връзки, предполага Худ. Ще виждаме другите от гледна точка на свойствата, които ги правят съществено различни от нас. Подобна идея предполага, че някои качества на субстанцията са с по-голяма вероятност да се предадат в сравнение с други. Младостта, енергичността, красотата, темперамента, силата и дори сексуалните предпочитания са същностни качества, които ние приписваме на другите. 7. Аз се улових в момент на агентизация през 2009 година. При едно пътуване до Остин за дебат с креационист в Тексаския университет. Докато бях в града, посетих прословутия колоездачен магазин на Анс Армстронг Мелоу Джон изкръстен така, защото американците обезобразяват произношението на Майло Тяуне, което на френски означава жълта фланелка. В допълнение към множеството жълти фланелки, висящи по стените, на изложбения етаж бяха поставени няколко от велосипедите, с които Армстронг спечели 7 пъти Тур де Франс.
Хората мислят, че това са копия, каза ми управителят на магазина. Когато им кажа, че са истинските велосипеди, с които Анс е печелил състезание, те ги докосват като свещени реликви. Примерът ми се стори забавен, но после бързо и без да се замисля си поръчах комплект от колоездачната екипировка на Анс Армстронг и по време на дебата същата вечер под костюма си носех чифт от черните му чорапи с жълт кант и тениската му живее пълноценно. Рационалната част от мозъка ми дори за момент не допуска, че прословутите сила и издръжливост на Армстронг са това, което ми помогна да издържа тричасовото събитие, но по някаква странна причина се чувствах по-уверен. Може би тази вечер дебатирах по-успешно под влиянието на вярата и силата на плацебо ефекта. Кой знае? Може би има естествен резултат от подобно свръхестествено мислене. Ние вярваме в свръхестественото порождение, водени от склонността си да намираме смислени модели и да им приписваме преднамереност. Защо го правим? Агентацията и мозъкът, обсебен от демони. Допреди 5 века светът ни е бил обитаван от демони, а инкубите и сукубите изтезавали жертвите си, когато те заспели в леглата си. Преди 2 века светът ни бил обитаван от духове, а призраците и таласъмите измъчвали потърпевшите през всички часове на нощта. През последния век светът ни е обитаван от сиви или зелени извънземни, те малтретират хората в съня им, предават им съобщения, докато лежат будни, или ги отвличат от леглата им, прехвърлят ги на кораба майка и ги будят и изследват. Днес хората изпитват извънтелесни преживявания, носят се над леглата си, извън спалните си и дори напускат планетата, достигайки космоса. Какво става тук? Дали тези неуловими създания и мистериозни феномени са в нашия свят или са в съзнанието ни? Вече знаете, аз твърдя, че са изцяло в съзнанието ни и биват модифицирани и изкривявани от културата, към която принадлежим по рождение. Доказателствата, че мозъкът и съзнанието са едно и също, вече са неоспорими. Вземете за пример изследванията на невробиолога Майкъл Пърсингър от Лорентинския университет, който в лабораторията си в Сидни, Онтарио, предизвикал всички тези събития у доброволци, като изложил слепоочните дялове на мозъка им на схеми от електромагнитни полета. Пърсингър използва електромагнити в модифицирана велосипедна каска, понякога наричана каската на Бога, за да предизвика в мозъка на участниците в изследването преходни процеси в слепоочния дял. Повишаване и нестабилност в невропроводимостта на област от слепоочния дял, намираща се точно на душите. Пърсингър смята, че магнитните полета стимулират микрокризи в слепоочния дял, които често водят до това, което може най-добре да се опише като духовно или свръхестествено преживяване, усещане за присъствие в стаята, извънтелесно преживяване, странно изкривяване на части от тялото и дори дълбоки религиозни усещания за осъществяване на контакт с Бог, богове, светци и ангели. Както и да ги наричаме, самият процес е пример за агентизация. Защо се случва това? Защото, казва Пърсингър, нашето чувство за собствения аз, личностната идентичност, се поддържа от слепоочния дял на лявото полукълбо. При нормално функциониране на мозъка то се съгласува с съответната система в слепоочния дял на дясното полукълбо. Когато тези две системи не са в синхрон, лявото полукълбо интерпретира некоординираната дейност като друго аз или като усещане на присъствие, защото може да има само един аз. Два аса се преконфигурират в един аз и нещо друго, което може да бъде категоризирано като ангел, демон, извънземно, дух или дори бог. Според Пърсингър, когато в преходните процеси участва и амигдалата, емоционалните фактори значително засилват преживяването, което, ако е свързано с духовни теми, може да бъде могъщ източник на силни религиозни чувства. 8. Бях чел за изследването на Пърсингъри, естествено, ми беше любопитно дали тази каска ще успее да подейства и на скептичен мозък. Наскоро бях опитал хипноза, за първи път от 20 години насам, заради телевизионното предаване изследване на неизвестното по Fox Family Channel, на което бях съводещ. 9 около 20-та си годишнина, когато далеч не бях толкова скептичен, тренирах за трансконтиненталната колоездачна обиколка на Америка, която продължава без прекъсване 5000 км. Тогава прибягнах до таланта на бивш колега от университета, за да ме научи на само хипноза и да мога да се справям с болката и недоспиването. Бях лесно хипнотизиран, което стана явно от репортажа за мен, излъчен в рубриката Отблизо и лично на света на спорта по ABC. Бях в толкова дълбок транс,
че на колегата ми хипнотизатор му беше трудно да ме извади от него драматично показано по телевизията. Но по време на преживяването ми в изследване на неизвестното бях прекалено притеснен за това, което се случва в мозъка ми по време на хипнозата, следователно туширах ефекта и останах по-скоро в нещо като режим на ролева игра. Критици на хипнозата и без това я смятат за нещо такова. Чудех се дали ще се случи същото в лабораторията на Пърсингър, когато ми сложат божествения шлем. Изразителен, умен и любимец на медиите, Пърсингър е интересен образ, известен с това, че винаги носи костюм от три части в стила на 70-те години. Казват, че дори така си коси тревата. Отрупаните с жаргон описания на изследванията му създават трудности в различаването на хипотезите и теориите от спекулациите и догадките. От началото на 70-те Пърсингър се отдава на изследвания, за да провери хипотезата, че паранормалните изживявания са заблуди, създадени от мозъка. Малки промени в химията на мозъка или краткотрайни изменения в електрическата активност могат да създадат мощни халюцинации, които изглеждат абсолютно реални. Тези засечки в мозъка могат да възникнат естествено, под влиянието на външни сили. В своята теория за тектоничното напрежение, например, Пърсингър твърди, че земетръсната активност може да генерира огромни електромагнитни полета, които влияят на мозъка. Това до някъде може да обясни залитането по New Age от страна на изтормозените от земетресения жители на Южна Калифорния. Аз се отнасям скептично към тази хипотеза предвид факта, че подобни полета отслабват с квадрата на разстоянието, удвоете разстоянието от източника и получавате само четвърт от неговата енергия. Аз живея в Южна Калифорния. Най-често земетръсният епицентър се намира на десетки или стотици километри от населените центрове, обикновено в пустините, заобикалящи Лос-Анджелеския басейн. Това ми се струва абсолютно различно от носенето на каска, която излъчва електромагнитните полета от милиметри. Остава да се провери дали възникват подобни естествени електромагнитни полета, които са толкова силни, че да влияят на мозъка, но Пърсингър ги създава изкуствено в лабораторията си. Данните, събрани при тези експерименти, дават основата за компютърни симулации на срещи с паранормалното. Знаем, че всички усещания идват от мозъка, обясни Пърсингър при интервюто си с мен. Освен това осъзнаваме, че неуловимите модели генерират сложни човешки изживявания и чувства. Благодарение на компютърните технологии ние извлякохме електромагнитните модели, генерирани от мозъка по време на тези изживявания, и после изложихме доброволците на същите тези модели. След интервюто беше време за експеримента. Един асистент ми постави каската, закачи електроди за ръцете, гърдите и скалпа ми, които да измерват мозъчните вълни, пулса и други жизнени показатели, и ме вкараха в звукоизолирана стая, където се настаних в удобно кресло, което можеше да бъде креслото на Арчи Банкарот. Всички в семейството Пърсингър, асистентът му и снимачният екип напуснаха стаята, а аз блажено се отпуснах. Прозвуча глас, който обяви, че експериментът започва. Слепоочните ми дялове бяха залети от електромагнитни вълни. Първоначалната ми реакция беше леко замайване, сякаш целият процес беше глупаво упражнение, което лесно мога да контролирам, като скорошното ми преживяване с хипнозата. Освен това се притеснявах, че може случайно да заспя, затова се опитах да запазя бдителност. Но припомняйки си как прекаленото мислене осуети усилията ми за хипнотизиране, прочистих главата и си позволих да изпадна в състояние на съзнателно потискане на недоверието. Минути по-късно попаднах в разгара на война между рационалната и емоционалната страна на мозъка ми, спорещи по въпроса дали усещането, че искам да напусна тялото си, е реално. Това, което се случва с Майкъл в момента, обясни Пърсингър на продуцента ми по време на първата серия от тестове, е, че той е изложен на сложни електромагнитни полета, свързани с усещания, сходни с тези при употребата на опиати, например, приятно усещане за реене и лек световъртеж. По средата на експеримента асистентите на Пърсингър си поиграха с няколко копчета, за да променят електромагнитния модел. В момента в дясното му полукълбо се генерира друг модел, който обикновено се асоциира с по-ужасяващи усещания. И наистина при този модел доброволците съобщават за срещи с дявола, отвличане от извънземни и дори изпращането им в ада. Както казах на Пърсингър след експеримента в интервю за предаването, при първия експеримент усетих сякаш нещо минава покрай мен. Не бях сигурен дали аз излизам или някой или нещо идва към мен.
Беше много странно. При втория експеримент имах чувството, че съществувам на вълни и че искам да изляза от тялото си, но постоянно се връщах обратно. А популярен през 70-те американски ситком. Б. Р. Лесно мога да разбера как някой с по-развинта на фантазия, който е склонен да придава на околните стимули паранормално значение, би сметнал това преживяване за истинско приключение. 10. Стимулирането на слепоочния дял може и да не е отговорно за всяка среща с паранормалното, но изследването на Пърсингър може да е първата крачка към разгадаването на редица вековни загадки. Както обобщи той за предаването ни, преди 400 години паранормалното е включвало неща, които днес в голямата си част се смятат за наука. Това е съдбата на паранормалното, превръща се в наука, става нормално. Или просто изчезва след проверка с научни методи. Агентите, които се взират в кози, самата вяра в паранормалното е продължение на агентизацията, тъй като се смята, че скритите сили водят началото си от мощни агенти. По време на магистратурата ми по експериментална психология през 70-те години видях по телевизията израелския екстрасенс Ури Гелър, който огъваше кухненски прибори и пресъздаваше рисунки, използвайки, както самият той твърдеше, само свръхестествени сили. Известно време опитвах да съм непредубеден към идеята, че подобен феномен може да съществува, докато не видях Джеймс Ранди, невероятният, във вечерното шоу на Джони Карсън, където Ранди използва фокуси, за да повтори изпълненията на Гелър, както Ранди обича да казва. Ако Гелър огъва приборите с свръхестествени сили, значи го прави по трудния начин. Ранди огъваше лъжици, прерисуваше картини, повдигаше маси и дори извърши медиумна операция. Когато го попитаха за способността на Гелър да издържа тестовете на професионалните учени, Ранди обясни, че учените не са обучени да засичат триковете и умишлената заблуда, същността на изкуството на фокусниците. Ранди е прав. Ясно си спомням един семинар, на който присъствах през 1980 година. Организиран от фондация Алетея в Гранд Спас, Орегон, където един холистичен лечител на име Джак Шварц ни впечатли, като прокара 25-сантиметрова шивашка игла през ръката си без видими признаци на болка и само с една капка кръв. Години по-късно, за мое разочарование, Ранди повтори същото нещо, и то с помощта на най-елементарната магия. Посетих семинара по молбата на една жена на име Алисън, с която тогава излизах, брюнетка от Орегон, привлекателна по един New Age начин, преди New Age-а напълно да се развихри през 80-те. Тя носеше рокли от естествени тъкани, цветя в косата и нищо на краката си. Но това, което най-силно ме интригуваше по време на едногодишната ни връзка от разстояние, бяха спиритуалистичните й дарби. Знаех, че метафорично Алисън може да вижда през мен, но тя виждаше и неща, за които казваше, че не са алегорични, телесни аури, енергийни чакри, духовни същества и светлинни създания. Една вечер тя затвори вратата, изгаси лампата в банята ми и ми каза да се взирам в огледалото, докато аурата ми се появи. Взирах се с празен поглед в пространството. При едно преминаване с кола през провинцията на Орегон късно една студена вечер, тя ми посочи духовни създания, осеяли пейзажа. Опитах се да видя света по начина, по който го вижда Алисън, но не успях. Тя можеше да вижда невидими преднамерено действащи сили, аз – не. Тя беше вярваща, аз скептик. Тази разлика обрече връзката ни. До 1995 година. Точно когато апогеят на глупостта, наречена New Age, отминаваше, избухна историята, че за последните 25 години Централното разузнавателно бюро, в сътрудничество с американската армия, е инвестирало 20 милиона долара в топ секретна програма за медиуми шпиони, наречена Stargate, известна още като открит огън и сканат. Старгейт беше проект от студената война, целящ да заличи псидисбаланса медиумния еквивалент на ракетния дисбаланс между Съединените щати и Съветския съюз. Руснаците обучаваха шпиони медиуми, затова и ние ще го правим. Историята за Старгейт, форма на агентизация в ЦРУ, изплува отново, докато пишех тази глава, под формата на игрален филм по книгата «Мъжете», които се взираха в кози на британския разследващ журналист Джон Ронсън. Това е история, напомняща Алиса в огледалния свят, за това какво е изследвало ЦРУ, действайки под формата на нещо, наречено психологически операции и псиопс, невидимост,
левитация, телекинеза, минаване през стени и дори убиването на кози само чрез взиране в тях с крайната цел да се убиват вражески войници чрез телепатия. В един проект медиумите, шпиони се опитали да използват дистанционно виждане за определяне местоположението на ракетни установки, подводници, военнопленници и изчезнали по време на мисия войници от малка стая в сграда в Мериленд. Смятало се, че ако е възможно тези умения да бъдат култивирани и комбинирани, в крайна сметка военните биха могли дистанционно да унищожават направо в силозите им ракети, открити чрез дистанционно виждане. 11. Първоначално историята за Старгейт получи широко медийно внимание, включително специален разследващ репортаж в Найтлайн по ABC, и превърна няколко от медиумите шпиони като Ед Деймс и Джо МакМонигъл във второстепенни знаменитости. Като редовни гости на От бряг до бряг, пропаранормалното радиоток-шоу на Арт Бел, бившите шпиони разказваха истории, които ако не бяха документирани и другаде, щяха да звучат като дрънканиците на параноидни шизофреници. Например, Ронсън свързва някои от странните техники за мъчение, прилагани на затворниците в Гуантанамо в Куба и иракския Абу Гариб, с подобни техники, използвани от ФБР по време на обсадата им на клонка Давидова в Уейко, Тексас. ФБР агентите цяла нощ облъчвали членовете на сектата с противни звуци като квичащи зайци, ревящи тюлени, заболекарска машинка и не си го измислям песента на Нанси Синатра из Boots Are Made for Walking. Американските военни прилагали същите техники върху иракски военнопленници, заменяйки баладата на Синатра с началната песничка от детското телевизионно предаване по PBS Бърни и приятели, мелодия, за която много родители могат да потвърдят, че става мъчителна след няколко повторения. Един от източниците на Ронсън, не друг, а самият Ури Гелър прочут сугъването на лъжици, го отвел до генерал-майор Алберт Стабълбайн III, който ръководил мрежата от медиуми шпиони от кабинета си в Арлингтън, Вирджиния. Стабълбайн смятал, че с достатъчно упражнения може да се научи да минава през стени, убеждение, насърчавано от подполковник Джим Чанън, ветеран от Виетнам, чието следвоенни преживявания в центрове на New Age културата, например, Института Есален в Битсър, Калифорния, го накарали да основе първия земен батальон от монаси войни рицари джедай. Според Чанън тези войни ще променят естеството на войната, нахлувайки на вражеските територии с искрящи очи, марширувайки под звуците на мантрата Оми, дарявайки враговете с автоматични прегръдки действия, колоритно пресъздадени от героя на Джордж Клуни в филмовата версия на мъжете, които се взираха в кози. Обезверен от грозната касапница на модерната война, Чанън си представил въоръжение от машини, които да издават нехармонични звуци Нанси и Бърни, и психоелектрични оръжия, които да обстрелват противниковите войници с позитивна енергия. Колкото и да е забавно това, може ли някой действително да левитира, да става невидим, да минава през стени или да види скрит обект от разстояние? Не. При контролирани условия виждащите от разстояние никога не са успявали да открият скрита цел с по-голяма точност, отколкото ако налучкват. Случайните успехи, за които чувате, се дължат или на шанс, или на субективни експериментални условия, например, дали човекът, който субективно оценява дали описанието на гледащия от разстояние е точно, предварително знае къде се намира целта и нейните характеристики. Когато и експериментаторът, и гледащият от разстояние са в неведение за мишената, силите на медиума изчезват. Тук се крие важен урок, който аз научих през дългите години на изследване на паранормалното. Това, което хората си спомнят, че се е случило, рядко отговаря на случилото се в действителност. Ето един пример. Ронсън интервюира инструктор по бойни изкуства на име Гай Савели, който твърди, че е участвал в тази паранормална шпионска програма и бил свидетел на това как войници убиват кози с поглед, както го бил правил и самият той. Но докато детайлите на историята се изясняват, откриваме, че Савели говори за едни по-късни години и това, за което си спомня от един конкретен експеримент с 30 номерирани кози. Савели избрал на случайен принцип коза номер 16 и отправил най-добрия си смъртоносен поглед. Но онзи ден не можел да се концентрира и се отказал от експеримента. Ала по-късно му съобщили, че в последствие коза номер 17 била умряла. Край на историята. Нямало аутопсия или обяснение на причината за смъртта. Без пояснение колко време било минало между взирането и смъртта, какви били условията в стаята, в която били държани козите температура, влажност,
проветреност и т.н. Колко дълго останали козите в тази стая и т.н. Когато бил помолен за доказателства в подкрепа на това необикновено твърдение, Савели триумфално предоставил видеозапис на друг експеримент, при който се предполага, че някой друг спрял сърцето на коза. Но записът показвал само коза, чийто пулс паднал от 65 на 55 удара в минута. Дотам се простирали емпиричните доказателства за убиването на кози и като човек, прекарал десетилетия в същото безплодно преследване на кози фантоми, аз заключих, че като цяло доказателствата за съществуване на паранормалното не се простират много по-далеч. Конете ги застрелват, нали? Телефониране на мъртви агенти, през есента на 2008 година. В Пенсилвания присъствах на конференция за паранормалното, където трябваше да изнеса встъпителната реч. Странна съпоставка, ако изобщо може да съществува такава, скептик по въпросите за паранормалното, който изнася лекция за несъществуването на свръхестествените явления пред зала, пълна с самопровъзгласили се екстрасенси, медиуми, астролози, гледачи на карти Таро, гадатели и духовни гурута от всякакъв вид. Реших, че преживяването да бъда сред хора, вярващи в паранормални явления, си заслужава трансконтиненталното пътуване, ако не по друга причина, то поне за да събера още информация защо хората вярват в невидими сили и агенти. Не бях разочарован. Първата сесия, на която присъствах, беше за разговор с мъртвите. Естествено, всеки може да говори на мъртвите, трудната част е да накараш мъртвите да ти отговорят. И все пак точно това се случваше в предната част на залата, мъртвите отговаряха чрез малка кутия на масата. Матю ли е там? Попита Кайен, привлекателна блондинка, която насочваше гласа си към кутията, явно предполагайки, че брати ще се свържа от другата страна. Да, проскърца говорителят в кутията. След като връзката беше потвърдена, Кайен колебливо попита. Самоубийството грешка ли беше? Един глас изхриптя. Смъртта ми беше грешка. През сълзите, които вече се стичаха по бузите й, Кайен поиска да говори с майка си и след като връзката беше осъществена, избъбри през сълзи. Виждаш ли децата ми, красивите ти внуци? Майката отвърна. Да, виждам децата. Успокоителните послания към Кайен се разнасяха от телефона за връзка с отвъдното на Томас Едисон или поне от точно копие на машината, която постоянно му се приписва, но всички данни сочат, че не е създал. Това беше едва един от многото сеанси в онзи ден по $90 парчето, проведени от Кристофър Мун, главен редактор с конска опашка на списание Haunted Times и HauntedTimes.com, дом на всичко паранормално. Не можех да чуя брата на Кайен, майка или друг безтелесен дух, преди Мун да интерпретира безразборните звуци, излизащи от машината, която, както той ми обясни, била създадена от Франк Симптън от Колорадо. Кутията на Франк според създателя си се състои от генератор на ток с случайен волтаж, който се използва за бързо настройване на радиоприемник. Звукът от тунера необработеният звук се засилва и се предава към акустична камера, където духовете го манипулират, за да формират гласовете си виж фигура 7. Очевидно на мъртвите им е трудно да го правят, затова Мун се възползва от помощта на Тайлър, дух техник от отвъдното, когато вика, за да прекарва своенравните духове на едно ухо разстояние от приемника. Начинът, по който звучи това за нетренираното ухо, което значи за всеки, който не е на едно ухо разстояние от преводача Мун, е все едно някой бързо да върти копчето за настройка частотите на радиото, така че да се разбират само отделни звуци, думи или фрагменти от изречения. Мъртвите в кутийката ли се намират? Попитах аз Мун. Не знам къде се намират мъртвите. Вероятно в друго измерение, изложи безполезната си догадка той. След като знаем колко лесно е на мозъците ни да намират смислени модели в безсмислени шумове, продължих аз, как можеш да различиш истинските думи на мъртвие от случайните радиошумове, които само приличат на думи? Изненадващо Мун се съгласи с мен. Трябва много да внимаваш. Ние записваме сеансите и отчитаме последователност в това, което чуват хората. Последователност. Настоях аз. Каква? 91%, 51%. Голяма последователност, отвърна Мун. Колко голяма? Като. Фигура 7. Телефон за връзка с отвъдното.
Кутията на Франк, позната още като телефон за връзка с отвъдното, за който се говори, че първоначално е бил изобретен от Томас Едисон, днес се произвежда от Франк Симпсън от Колорадо. Снимка на автора. Импровизираната ни игра на въпроси и отговори приключи до там, тъй като започваше следващият сеанс, аз не исках да изпусна лекцията на тема «Квантова механика». Доказва ли тя съществуването на паранормалното? Изнесена от друг мислител с конска опашка и едно единствено име – Константинос. Същата вечер във встъпителната си реч обясних как подготвянето на мозъка да чуе или види нещо увеличава вероятността възприятията да се подчинят на идеята. Пуснах част от песента на Led Zeppelin Stairway to Heaven, първо от началото към края, докато на екрана течеше текстът «If there is a bustle in your head, get off, don't be alarmed now, it is just a spring clean for the May Queen, yes, there are two paths you can go by, but in the long run there is still time to change the road, Orion». Ако нещо шумоли в живия ти плет не се стряска и това е просто пролетното почистване за майската кралица, да, можеш да тръгнеш по две пътеки, но в бъдещето още има време да промениш избрания път. Пошегувах се, че не знам какво означава текстът, пуснат нормално, но в гимназията ми се е струвало, че носи дълбок смисъл. После пуснах същата част от песента наобратно, без на екрана да излизат думи, и почти всички чуха думата Сатана, а някои чуха още Секси 666. Накрая пуснах песента отново, след като бях подготвил мозъците им, като на екрана им показах мнимия текст. Слуховите данни се наслагваха върху визуалните основи и сега всички можеха ясно да чуят «О, Хирес ту май суит Сейтан да лън хус литъл пато ю мейк ми и сад хус пауарис Сейтан». Хиел гифю 666 дер лос ей литъл тулшет, уер хи мейт ас съфър, сад Сейтан. 12. О, това е за моя скъп Сатана онзи, чиято пътека ще ме натъжи, чиято сила е Сатаната, той ще ти даде 666. Имаше малка барака за инструменти, където ни караше да страдаме, тъжен Сатана. Ефектът е зашеметяващ за публика, която с неподготвения си слух може да чуе една или две думи, но след като бъде подготвена, може ясно да различи целия текст. 13. Това са примери за патернизация и агентизация и на следващия ден ги подложих на проверка, когато Мун ми направи лична демонстрация. Докато телефонът за връзка с отвъдното пращеше, аз се опитах да се свържа с починалите си майка и баща, искайки някакво потвърждение на връзката, име, причина за смъртта. Каквото и да е. Умолявах и увещавах. Нищо. Мун помоли Тайлър да се намеси. Нищо. Мун каза, че е чул нещо, но когато го притиснах, нищо не измисли. Умишлено потиснах недоверието си с надеждата да говоря с родителите си, които много ми липсваха. Нищо. Оглеждах се за всякакъв модел, който мога да открия. Нищо. Опасявам се, че това е и оценката ми за паранормалното. Нищо. Агентизацията и ефектът усещане на присъствие – едно от най-ефективните средства, с които разполагаме, за да разберем как работи мозъкът, е да го изследваме, когато не работи добре и когато нещо се обърка, при силен стрес или екстремни условия. Като пример за последното ще дам феномена, добре познат на алпинистите, полярните изследователи, изолираните мореплаватели и атлетите на дълги разстояния, наречен синдром на третия човек, който аз наричам ефекта усещане на присъствие. Усещаното присъствие понякога се описва като ангел-пазител, който се появява в екстремна или необичайна среда. 14. Особено при битка за оцеляване на живот и смърт, при изключително тежки изкачвания или при необичайно силен стрес, мозъкът явно призовава помощ за физическа насока или морална подкрепа. Описателната фраза за третия човек идва от поемата на Т.С. Елиот «Пуста земя». Кой е третият, който все крачи до теб? Когато броя, сме само аз и ти. Но вдигна ли поглед към белия път? Все още някой крачи до теб. Носи се, обгърнат в кафяв плащ, спуснал качулка. В бележките към тези редове Елиот обяснява, че са били вдъхновени от една от антарктическите експедиции, забравих коя, но мисля, че беше някоя на Шакълтън, във връзка с това, че част от изследователите, намирайки се на края на силите си, изпитвали постоянната заблуда, че в групата има един член повече, отколкото се получавало при преброяване. 15. Всъщност в спомените на Сър Ернест Хенри Шакълтън става въпрос за четвърти човек, който придружавал останалите трима от експедицията. Често ми се струваше, че сме четирима, а не трима.
независимо дали е трети човек, четвърти човек, ангел, извънземно или допълнителен човек, тук ни интересува усещаното присъствие, защото това е поредният пример за способността на мозъка за агентизация. Ще наричам подобни компаньони усещано присъствие, а процесът ефект на усещане на присъствие. В книгата си «Факторът трети човек» Джон Гейгър изрежда условията, които са свързани с генерирането на усещано присъствие. Монотонност, тъмнина, пуст терен, изолация, студ, контузии, дехидратация, глад, изтощение и страх. 16 към този списък можем да добавим лишаването от сън, което вероятно е отговорно за усещаното от Чарлз Айндберг присъствие по време на презатлантическия му полет до Париж. По време на това историческо пътуване Айндберг осъзнал, че има компания в кабината на духа на Свети Луис. Фюзелажът зад мен се изпълни с призрачно присъствие, бегло очертани форми, прозрачни, движещи се, носещи се безтегловно с мен в самолета. Не усещам изненада при пристигането им. В появата им нямаше внезапност. Важно е да се отбележи, че това не са били аберации на средата в кабината, например, мъгла или отразени светлини, защото, както си припомня Айндберг, без да обръщам главата, ги виждах толкова ясно, сякаш бяха в нормалното ми зрително поле. Айндберг дори чул гласове, които говореха властно и ясно, но след полета съобщава, не мога да си спомня дори една дума от това, което казаха. Какво са правили там тези призрачни създания? Отишли да помогнат, разговаряха и ме съветваха за полета, обсъждаха въпроси за навигацията ми, успокояваха ме, предаваха ми важни послания, непостижими в обикновения живот. 17. Известният австрийски алпинист Херман Бул, първият човек, покорил 8125 метровия връх на Нанга Парбат, деветият по височина връх на планетата, намиращ се в едноименната планина Обиец, наречена така заради броя на катерачите, загинали там 31, при слизането си изведнъж осъзнал, че има компания, въпреки че се катерил сам, на ръба си Уберсател видях две точки. Идеше ми да се разкрещя от радост, сега някой се качваше нагоре. Чувах и гласовете им, някой извика Херман, но после осъзнах, че това са скалите на връх Чонгра, който се издигаше отзад. Беше горчиво разочарование. Отново потеглих подтиснат. Подобно осъзнаване се случва често. После чух гласове, чух името си съвсем ясно, халюцинации. По време на това изпитание Бул казва, имах необикновеното чувство, че не съм сам. 18. В света на алпинистите има много подобни разкази. Най-известният соло катерач в историята е първият, покорил връх Еверест без кислород, Рейнхолд Меснер, си спомня за много разговори, проведени с въображаеми придружители по време на експедициите си сред разредения въздух на Хималаите. Като свързвах в по-широк смисъл ефекта усещане на присъствие с вярванията, с интерес прочетох разказа на алпиниста Джо Симпсън за случилото се с него, докато слизал от връх Сиула Гранде в перуанските Анди, след инцидент, който застрашил живота му. Докато Симпсън се борил да се върне до базовия лагер, в главата му внезапно се материализирало второ съзнание, което го насочвало и успокоявало. След като установил, че гласът не идва от уокмена му, Симпсън решил, че това е нещо напълно различно. Гласът беше чист, ясен и властен. Винаги беше прав, затова го слушах, когато говореше, и действах според решенията му. Другото съзнание бълваше несвързани серии от образи, спомени и надежди, които аз отбелязвах в състоянието си на унес, докато се подчинявах на заповедите на гласа. В тона на тезата от тази книга, че първо идва вярата, а после обяснението, само обявилият се атеист Симпсън приписал преживяването си на шесто чувство, за което решил, че вероятно е еволюционна останка от далечното минало, която нарекал просто гласът. Точно обратното, в класическия си мемуар «Последното пътуване» на Карло Куилям Леърт МакКинли, дълбоко религиозният арктически изследовател, споделя за наличието на присъствие, което ме изпълни с екзалтация отвъд всякакви земни усещания. Докато отминаваше, аз се връщах към кораба, бях убеден, че никой агностик, никой скептик, никой атеист, никой хуманист, никой неверник никога няма да може да ми отнеме увереността в съществуването на Бог. 20. Наистина, както наблюдава психологът Джеймс Алън Чейн, специалист по изучаване на свръхестествени преживявания, често има раздвояване на съзнанието, асоциирано с усещането за присъствие,
при което упоритият реалист е едновременно наясно с това, че присъствието не е истинско и същевременно е изключително примамливо, толкова примамливо и упорито, че на създанието може да бъде предложена храна по небрежен и автоматичен начин. 21. Това е силата на агентизацията. Аз самият съм имал много подобни преживявания по време на 5000-километровата непрекъсната трансконтинентална колоездачна обиколка на Америка, която през 1993 година беше обявена от списание Outside за най-тежкото състезание на света на база на критерии като дължина и трудност на трасето, издръжливост на състезателите, природни условия, процент на отпадналите участници, време за възстановяване и т.н. 22. Обиколката на Америка започва на западния бряг и завършва на източния, като състезателите спят само когато се налага и спират възможно най-малко. Най-добрите колоездачи прекусяват 5000-километровото трасе за 8,5-9 дни, изминават средно между 520 и 560 км на ден и спят само по 90 минути на нощ. Температурите варират от 49 градуса в Калифорнийската пустиня до под нулата в проходите на Колорадо. Болката при натъртванията от седалката, точковото натоварване и агонията от изтощението са непоносими. Нямаш време за възстановяване. Отпадащите участници, които обикновено са около 2/3, са потресаващо доказателство за трудността на този свръхмаратон и за близо 30-летия по-малко от 200 човека са спечелили мечтания почетен пръстен. Обиколката на Америка е продължителен експеримент за физическо изтощение и психически срив, което в комбинация с липсата на сън води до появата на някои щури и откачени истории, родени по главните и второстепенни пътища на Америка. Аз знам, защото през 1982 година, заедно с още трима мъже, основах състезанието и съм участвал в него 5 пъти. Всички участници в състезанието имат истории за странните усещания, които са преживели при тези необичайни условия. Аз често виждах вместо струпаните край пътя пощенски кутии, фенове, дошли да ни подкрепят. Петната по платното, резултат от малки ремонти, ми приличаха на животни и митични създания. На състезанието през 1982 година, олимпийският колоездач Джон Хауърд каза пред телевизионния екип на BBC, «Онзи ден видях около 50 метра египетски иероглифи, прострели се по край платното, най-странното нещо, което съм виждал, но наистина бяха там». За същото състезание Джон Марино си спомня, «Карах през мъглата в Пенсилвания и изведнъж се видях как карам странично в тунел от мъгла. Пуснах си ръката, спрях, слязох от колелото и седнах. После отново се качих». В състезанието от 1986 година, Гари Верил си спомня своето извънтелесно преживяване. След третия ден съзнанието ми се намираше в полусънно състояние. Бях достатъчно концентриран, за да водя разговор, но в същото време виждах себе си от друга гледна точка. Усещането беше точно все едно сънувам, единствено с разликата от разочарованието от невъзможността да се събудя или да контролирам съня. 23. Когато през 90-те години бях директор на състезанието, редовно попадах на велосипедисти с замъглен поглед, които посред нощ дрънкат за ангели-хранители, загадъчни фигури и всякакви заговори и конспирации срещу тях. Една нощ в Канзас, откъдето Дороти е тръгнала на пътешествието си към страната на Оз, видях един от състезателите да стои до железопътни релси. Когато го попитах какво прави, той ми отвърна, че чака да се качи на влака, за да се види с Бог. По-наскоро петкратният победител Юре Робич станал свидетел на това как пукнатините в асфалта се превръщат в кодирани съобщения и халюцинирал мечки, вълци и дори извънземни. Като член на словенската армия Робич веднъж дори слязал от колелото си, за да влезе в битка с група пощенски кутии, за които бил убеден, че са вражески войски, а друга година се оказал преследван от крещяща група ездачи с черни бради. Муджахидини, стрелящи по мен, спомня си Робич, затова карах още по-бързо. 24.
Сходно състезание на колоездачната обиколка на Америка е състезанието с Шейни и Дитарот от Енкаридж до Ноум, Аляска, в което участниците изкарват от 9 до 14 дни с минимално количество сън, сами с кучетата си, рядко виждат други участници и халюцинират за коне, влакове, летящи чинии, невидими самолети, оркестри, странни животни, безплътни гласове и понякога призрачни хора край трасето или приятели, които се возят при тях в шейната и с които разговарят по време на дългите, самотни преходи. Четирикратният победител Анс МакКей си спомня деня, в който, докато карал с шейната, видял момиче, седнало край трасето да плете. Тя се засмя и ми помаха. Аз минах покрай нея и тя изчезна. Просто се смееш. 25 Един от състезателите на име Джо Гарни е бил убеден, че в шейната му се вози човек. Той учтиво го помолил да си тръгне, но човекът не помръднал. Гарни е го потупал по рамото и настоял да слезе от шейната му и когато непознатият отказал, Гарни е го зашлевил. 26. Какво се случва в мозъка по време на усещането за присъствие? Понеже това става при доста различни условия, аз съм дълбоко убеден, че причината не е само една. Ако, например, се случваше само при голяма височина, можехме да посочим като виновник хипоксията, но полярните изследователи го изпитват на ниско надморско равнище. Възможно е да са ниските температури, но моряците и участниците в колоездачната обиколка на Америка усещат присъствие и при топъл климат. Подозирам, че екстремните природни условия са необходимо, но не и достатъчно условие за обясняване на феномена. Какъвто и да е прекият му причинител температурите, надморската височина, хипоксията, физическото изтощение, липсата на сън, гладът, самотата, страхът, за ефекта усещане на присъствие трябва да се потърси по-дълбока причина в мозъка. Предлагам 4 обяснения. Едно продължение на естественото ни усещане за себе си и за останалите в нашата физическа и социална среда. 2 Сблъсък между висшия път на контролирана логика и нисшия път на автоматична емоция. 3 Конфликт във вътрешната схема на тялото или в нашето физическо усещане за себе си, при който мозъкът ви е подмамен да си мисли, че има още едно ваше аз. 4 Конфликт в мисловната схема или в психологическото ни усещане за себе си, при който съзнанието е подмамено да мисли, че има още едно съзнание. 1. Продължение на естественото ни усещане за себе си и за останалите в нашата физическа и социална среда. Този процес на усещането на присъствие вероятно е просто продължение на нормалните ни очаквания около нас да има други хора, защото ние сме силно социален вид. Всички сме живели с други хора, особено в определящите детски и тинейджерски години, и сме развили усещане за тяхното присъствие, независимо дали са там или ги няма. При нормални обстоятелства, когато се прибереш от училище или от работа, очакваш останалите членове на семейството или вече да са вкъщи или да се приберат скоро. Оглеждаш се за издайнически знаци като ключове за кола или пълто. Ослушваш се за обичайните им приветствени звуци. Присъствието им е или осезаемо, или очаквано. Години след смъртта на майка ми, когато посещавах баща си в дома, в който съм израснал, имах силното усещане, че тя всеки момент ще се появи, въпреки че рационалният ми мозък продължаваше да коригира емоционалните ми очаквания. 8 години след смъртта на майка ми доведеният ми баща беше неразделен с чистокръвния си черен лабрадор Хъдзън и когато се отбивах от тях, Хъд винаги дотичваше да ме поздрави. Дори след смъртта му аз имах чувството, че той всеки момент ще дотича до вратата. Тези очаквания за усещане на присъствие са толкова дълбоко вкоренени, че дори години по-късно, когато бях в родния си дом, имах странното чувство, че аз и доведеният ми баща не сме сами. 2. Сблъсък между висшия път на контролирана логика и нисшия път на автоматична емоция. 27. Можем грубо да разделим функциите на мозъка на две групи – контролирани и автоматични. Контролираните процеси обикновено използват линейна, последователна логика, до тях се прибягва съзнателно и сме наясно, когато ги използваме. Автоматичните процеси действат подсъзнателно, ненарочно и паралелно. Обикновено контролираните процеси възникват в предните орбиталните и префронтални части на мозъка. Префронталният кортекс е познат като изпълнителната област, защото обединява останалите области за дългосрочно планиране. Автоматичните процеси обикновено възникват в задните оксипитални, горните париетални и страничните темпорални области на мозъка.
Амигдалата се асоциира с автоматичните емоционални отговори, особено с страха. При екстремни и необичайни събития може да възникне конкуренция между контролираните и автоматичните системи в мозъка. Например, при реакцията «Бий се или бягай», когато кръвотокът се пренасочва към централната част на тялото и далеч от периферията, където пробужданията и разкъсванията могат да доведат до смърт от кръвозагуба, висшият път на контролирана логика започва да се изключва поради недостиг на кислород, лишаване от сън, екстремални температури, изтощение, глад и други подобни. Тялото изключва по-висшите функции, за да запази по-основните, необходими за непосредственото оцеляване. В рамките на нормалния, ежедневен живот контролираните вериги на разума държат автоматичните вериги на емоциите под контрол, поради което не се поддаваме на всяка прищявка или импулс. Но ако премахнем разумния управник, емоционалната машина започва да излиза от контрол. Изследванията, например, показват, че при по-ниски нива на стимулация емоциите играят ролята на съветник, привнасяйки допълнителна информация в зоните на мозъка, отговорни за вземането на решения, заедно с информацията от по-висшестоящите зони от мозъчния кортекс. При средни нива на стимулация могат да възникнат конфликти между центровете, отговарящи за логиката и първичните емоции. При високи нива на стимулация, например, при екстремни условия на средата и физическо или психическо изтощение, пътищата на първична емоция могат до толкова да потиснат пътищата на последователна логика, че хората повече да не могат да достигнат до логично решение. Те съобщават, че се чувстват извън контрол или действайки срещу собствения си интерес. 28. Вероятно в този момент мозъкът извиква усещаното присъствие. Конфликт във вътрешната схема на тялото или в нашето физическо усещане за себе си, при който мозъкът ви е подмамен да си мисли, че има още едно ваше аз. Помнете, че основната функция на мозъка е да управлява тялото, което включва предимно изпращането и получаването на сигнали от мускулите, сухожилията, тъканите и органите. Това, което смятаме, че е нашето възвеличавано съзнание, способно на висшестоящи функции като усещането за естетика, математически изчисления и философски размишления, е резултат от дейността на мозъчната кора, която се намира на върха на голямата мозъчна структура, занимаваща се предимно с безбройни други банални и подсъзнателни процеси, които правят възможно съществуването на живото тяло. В тази си роля мозъкът ви създава всеобхватен портрет на вашия организъм, от върховете на пръстите през ръцете и краката, право към торса и гърба, чак до върха на главата ви. Това е схемата на тялото ви и тя се простира отвъд него, когато мисълта ви се свързва с други хора чрез езика, когато пишете нещо на хартия или на компютър, или когато осъществявате каквато и да е друга дейност, изискваща връзка между вътрешното ви съзнание и света отвъд тялото ви. Това понякога се нарича въплътено съзнание embodied cognition, разширено съзнание или, по уместното описание на философа Анди Кларк, свръхразширяване на съзнанието superseasing the mind. 29. Докоснете ли някого физически, това е разширяване на съзнанието, а ако той ви докосне в отговор, се получава права и обратна връзка. Езикът е бил първата еволюирала форма на разширено съзнание, а писаното слово отвежда езика още по-далеч, както правят след това печатарската преса, печатните книги и вестниците. Напоследък радиото, телевизията и най-вече интернет са довели до свръхразширяване на мозъка и разпростиране на съзнанието по целия свят, и дори в космоса. Тази телесна карта сте вие, а вие сте един единствен човек. 30. Ако по някаква причина мозъкът ви е подведен или изменен, или увреден да мисли, че има второ ваше аз, вътрешен двойник, това неизбежно влиза в конфликт с вашата ехе, ма за единично тяло. За да се приспособи към тази аномалия, мозъкът ви съставя правдоподобно обяснение за вашето второ аз, всъщност това е някой или нещо друго, безтелесно създание или дух, излизащ от тялото ви както при извънтелесните преживявания, или че наблизо има друг човек, усещане за присъствие. Несъответствието между телесната ви карта и изкуствено създадения двойник вероятно възниква между париеталния и слепоочния дял на мозъка. По-конкретно, работата на задния горен париетален дял е да ориентира тялото ви в физическото пространство. Задната и горна части на този дял се намират отгоре и отстрани на слепоочния дял, който е разположен на душите ви. Това е частта от мозъка, която може да направи разликата между вас и не вас, което включва всичко извън тялото ви.
Когато по време на дълбока медитация или молитва тази част е в покой, както се вижда при изследвания с скенер, субектите будистки монаси и католически монахини съобщават, че усещат единение с света или задълбочен контакт с някаква върховна сила. 31. До известна степен медитацията и молитвите създават разминаване между телесната ви схема и света. Вероятно нещо подобно се случва при екстремни и необичайни условия. Фантомните крайници са друго разминаване във възприятията. В Калифорнийския университет в Сан-Диего невробиологът Вилаяну Рама Чандран Рама е използвал концепцията за телесната схема, за да лекува фантомна болка при пациенти, които са загубили ръка. В общи линии тези пациенти страдат от разминаване в схемата на крайниците, защото очите им докладват, че няма крайник, докато телесната им карта продължава да поддържа образа на крайника. Не е ясно защо това води до болка. Рама предлага няколко обяснения, включително възпаление на нервните окончания, централно прекартиране водещо до съответните усещания, при което нервен път с нисък прак може кръстосано да активира неврони с висок прак на болка, при което се получава разминаване между моторните команди и очаквания, но липсващ визуален и проприоцепторен отговор, което може да се възприеме като болка. 32. Каквато и да е причината, мозъкът на пациента изпраща сигнал до фантомния крайник да извърши движение, но сигналът, изпратен обратно към мозъка, е, че не може да се извърши движение. Пациентите съобщават за усещания сякаш ръката им е заседнала в цимент или замръзнала в леден блок и съответно има заучена парализа. За да коригира разминаването, Рама конструирал огледална кутия. Пациентът вкарал фантомната си лява ръка в едната част на кутията, зад огледалото, а дясната си, непокътната ръка от другата страна. Огледалото отразявало здравата дясна ръка като огледален образ на лявата фантомна ръка. После Рама накарал мъжа да размърда пръстите на дясната си ръка, което изпратило обратен сигнал към мозъка му, че фантомната ръка се движи, по този начин отменяйки заучената парализа и водейки до драстично намаляване на фантомната болка. 33. Фантомните крайници, телесните карти и визуалните и слухови халюцинации са все неврални корелати на дуалистичното положение, в което съзнанието и тялото ни съществуват като отделни агенти, едновременно в нас самите и в другите, затова приписваме преднамерено мисъл не само на истинските други, а и на фантомните такива. 4. Конфликт в мисловната схема, или в психологическото ни усещане за себе си, при който съзнанието е подмамено да мисли, че има още едно съзнание. Нашите мозъци се състоят от множество независими неврални мрежи, които във всеки един момент работят отделно по различни проблеми, свързани с ежедневния живот. И все пак ние нямаме усещането, че сме вързоп от мрежи. Чувстваме се като едно съзнание с единен мозък. Невробиологът Майкъл Газанига мисли, че имаме неврална мрежа, която координира всички останали и ги свързва в едно цяло. Той я нарича интерпретатор на лявото полукълбо, разказвачът на приказките на мозъка, който събира безброй данни и ги обединява в една свързана история. Газанига открил тази мрежа, когато изучавал пациенти, чието полукълба били разделени, за да се спре разпространението на епилептични пристъпи. При един експеримент Газанига представил думата «ходя само на дясното полукълбо» на пациента с разделен мозък, който бързо станал и започнал да върви. Когато бил попитан защо, интерпретаторът на дясното полукълбо измислил история, за да обясни това поведение, исках да отида да си взема Кока-Кола. Често научаваме за това как работи мозъкът, когато той не работи както трябва. Например, Газанига забелязал, че пациентите с редупликативна парамнезия вярват, че съществуват копия на места или хора. Те смесват тези копия в едно преживяване или история, която звучи напълно логично за тях, дори според всички останали да е абсолютна нелепица. Една такава пациентка смяташе, че Нью-Йоркската болница, в която се намираше за лечение, е домът и в Мейн, спомня си Газанига. Когато лекарят я попита как е възможно това да е домът и, когато в коридора има асансьори, тя отвърнала: «Докторе, знаете ли колко ми струваше да ги поставя?» Интерпретаторът на лявото полукълбо полага изключителни усилия, за да се погрижи данните, които получава, да са свързани заедно така, че да имат смисъл, дори когато се налага да запълва огромни дупки, за да го постигне. Разбира се, за пациента те не изглеждат като огромни дупки, а по-скоро като ясни доказателства от света около него.
34 отчасти имам предвид точно това, когато говоря за патернизация и агентизация, въпреки че те са само описателни термини за един когнитивен процес. А ние искаме да разберем кои са неврологичните корелати за тези процеси, както и за генерирането на усещано присъствие и други ефимерни агентизации. Има голяма вероятност интерпретаторът на лявото полукълбо да е мястото, където се случва това. Зетми Фредзиел, който е изкачвал много от най-високите и опасни върхове в Хималаите, ми е казвал, че два пъти е усещал присъствие. Първият път страдал от премръзване, нямал кислород и бил на ръба на физическите си възможности на стъпалото на Хилари, последното препятствие на североизточната стена на връх Еверест. Вторият път бил на северната стена на връх Еверест, след като колабирал вследствие обезводняване и хипоксия недостиг на кислород на 7900 метра над морска височина. И в двата случая бил сам и си мечтаял за компания, която мозъкът му услужливо предоставил. Показателното е, че когато поисках лекарското му мнение за вероятните разлики между полукълбата като причина за подобен феномен, Фред отбеляза, и в двата случая усещаното присъствие беше от дясната ми страна, вероятно поради това, че съм левичар. Невробиолозите смятат, че нашето усещане за себе си се намира предимно в слепоочния дял на лявото полукълбо и разделянето на мозъка ни на две означава, че левите и десните мозъчни вериги са кръстосани по такъв начин, че например, дясното зрително поле се регистрира в зрителния кортекс на лявото полукълбо. Вероятно недостигът на кислород на 7900 метра височина, болката от измръзването или чувството за изоставеност и самота, а може би някаква комбинация между тях, е накарала левия слепоочен дял на Фред да генерира друго, негово аз. Понеже мозъкът има схема само за едно тяло и за едно съзнание, едно аз, второто аз може да се възприеме само като друго същество, извън тялото, което се усеща наблизо. Усещаното присъствие може да е обяснението на интерпретатора на лявото полукълбо за аномалиите в дясното. Или може да съществува неврален конфликт в схемите за тялото или съзнанието. Или пък самотата и страхът засилват нормалното ни усещане за присъствието на други, реални хора и ни карат да си измисляме ефимерни компаньони. Каквато и да е причината, фактът, че се случва при толкова различни условия, говори, че този феномен се намира в главата ни, а не извън тялото ни. Звезда. Тези примери и обяснения на суеверията и магическото мислене, коренящи се в асоциативното учене, теорията на съзнанието, усещаното присъствие, свръхсетивността и други подобни, влизащи под общия знаменател на патернизацията и агентизацията, не са точно причинно-следствени обяснения. Означаването на даден когнитивен процес е указателно, с цел да ни помогне да схванем даден проблем, който трябва да бъде решен, или мистерия, която трябва да бъде обяснена. Но това са само означения, които ни помагат толкова, колкото наричането на набор от симптоми шизофрения ни помага да обясним причината за тези симптоми. Трябва да надникнем по-дълбоко в самия мозък, за да разберем истинската същност на вярванията и истинската причина за нашата склонност да намираме смислени модели в смислените и случайни звуци и да изпълваме тези модели с умисъл. Действието на невроните в мозъка е мястото, където ще открием истинското причинно-следствено обяснение.